400. Пиши, мой приятелю. Твоите писания са нужни за бъдещето. Ликът на владиката в третото око извежда съзнанието от тесните рамки на аоричното яйце. Затова е и трудно да се съсредоточиш върху него продължително. Обичайната степен на вибрации на микрокосмоса не съответства на напрежението на колебанията на лика и съзнанието не издържа. Значи трябва да се издигне височината на излъчванията до изискваното ниво, за да не се получава несъответствие. По този начин виждаме как всички указания водят към единната цел – да се издигнеш над обичайното равнище, да излезеш на свобода и да се приобщиш към свободата на пространствения живот. В това е освобождението. И пътят преминава през владиката, тъй като той представлява праг за духа. Достигането и утвърждаването на всички качества има същата тази цел. Всички те представляват стъпала на свободата и разкрепостяването на съзнанието. Страхът е крайна степен на робство и свързаност, а мъжеството – на свободата. Освобождението е в мисълта. Затова преди всичко трябва да се направи свободна мисълта. Мисълта трябва да се освободи. За да се освободи тя, трябва да се овладее и утвърди собствената власт над нея. Всички възходящи пътища водят към мен, т.е. към окончателното освобождение. Тъй като аз дойдох да ви освободя от властта на материалния свят над вашите съзнания. Човекът е пребивавал твърде дълго в плен на смъртта. Новият свят, идващ в лъчите на свободата, може да се нарече ера на освобождението. Не съдете, за да не бъдете съдени. И защо е на моята свобода да бъде съдена от чуждата свобода, така вече по-рано са указани пътищата за освобождение и човек е наречен свобода, тъй като освобождаването на човешкия дух е целта и определеното стъпало от неговата еволюция. Моят лик, въведен в сърцето, е прозорец в пространството или мост в безпределността. През отворения прозорец се усеща ароматът на планините и блещукането на далечните светове. Отричането в съзнанието от мъртвия живот отваря врата към безпределността, в сферите на безграничната свобода. Човек става сияещ и летящ. Така ликът на владиката дава озарения път в сферите на далечните светове. Търсете истината на блестящия лик на владиката. В моите лъчи силата на твоите лъчи укрепва. Красотата на земния свят се ражда от отразените лъчи на слънцето. Така и красотата на духа се ражда от отразените мои лъчи, излизащи от твоята същност. Тайната на могъществото на лика на владиката се постига само в приложение. Неговите лъчи, осъзнати и асимилирани, представляват двигатели за съзнанието, законно и закономерно преобразявайки го. Ако влезеш в моя свят и се слееш с моето съзнание, ако проявиш чрез себе си вътрешно мен или даже сякаш външно навлизайки в моята същност, то може лесно да се откажеш от личния свят на миналото. Така загубилият своята душа утвърждава в себе си владиката, сливайки своята индивидуалност с великата индивидуалност, но без ущърп и понижение на първата. Не в малката личност на краткото земно въплъщение, а в индивидуалността са корените на живота и безсмъртието. Владико на седемте врата, научи ме да премина през всичките, без да забавям победната крачка. Владико на моята душа, моя светлина, нека да се разгорят моите лъчи от твоята светлина и да бъде моята светлина родена от твоята светлина. Владиката идва в тишина, но явно и утвърждава своя престол в светилището на преданото сърце. Сине мой, ти си свободен, ако преодоляваш земните притегляния с огньовете на сърцето. И тогава допуснатите грешки не са за осъждане, а за оправдаване, тъй като си израснал духом от всяка. По-добре е да грешиш, вършайки нещо, отколкото да се умъртвиш в застоя. Няма съвършени хора, но когато огънят на устрема преодолява димните огньове на заблудите, пътят на победителя е неизменен. Трябва равнодействащата на различните енергии на микрокосмоса да устремява към мен. И колкото по-мощно, толкова по-добре и по-победно. Виж, вървят двама, победител и победен, носител на съкровището на камъка и нищ. Единият е забравен от всички и гонен, не притежаващ нищо, нито вещи, нито дом, нито място, където да преклони глава, нито дрехи за смяна, нито приятели, нито близки. Сам. Изоставен от всички. И другият, обкръжен от почет и преклонение, имащ всичко, което поиска, ползващ се от всички земни блага, самодоволен и удовлетворен, притежаващ всичко, което може да даде земята. Но нямащият и лишеният може да се окаже победител и притежател на съкровището на камъка, равно на което по ценност няма нищо на земята, а вторият, притежаващият, нищ пространствено.
Чия съдба ще предпочетеш? 401. 20 август. Устремявайки се на далечни разстояния, трябва да се преодолее собственото аурично яйце и неговия магнетизъм, тъй като в противен случай не можеш да се отделиш. Не може да вземеш със себе си физическото тяло. Далечните полети са трудни за астрала. Следователно трябва да се пробие тяхната аура и да се откъснеш от тях, но в менталното тяло може да се отлети надалеч, даже на далечни планети. Следователно аурата на менталното тяло, както и самата обвивка, остават със съзнанието. За огненото тяло няма разстояния, но то още не е готово. Ценим учениците, овладели ментала, менталното тяло на които е вече оформено и с него те могат да действат на съответния план на съзнанието. Говорим за преодоляване на аурата на физическото и астралното тела, за това да се пробие със съзнанието тяхната обвивка. Тогава пространството ще е достъпно. Може да се излезе и в астрала, но това не е ценно и води към психизъм, за това е нежелателно. Но и менталното тяло може да действа само тогава, когато е обуздана и подчинена мисълта. Сине мой, постоянството на устрема и ритъмът са основа на успеха. Случайният устрем не е ценен. Как може да поставиш близостта на владиката в зависимост от случайността? Разпокъсаният ритъм нарушава закономерността на връзката. Какво би било, ако космическите закони започнеха да действат аритмично и се наруши движението на светилата? Законите за движение на макро и микрокосмоса са еднакви във всичко. Съзнанието живее с ритъма. Огненото съзнание може да се приобщи към ритмите на пространствените огньове съзнателно. Земните условия не трябва да нарушават ритъма. Всички те са временни. Може ли извънвременното да се принася в жертва на преходното? Няма да остане и следа от всичко това, което сега така тежко и упорито обкръжава съзнанието. Но пътят и неговата цел не зависят от мяркащите се изгледи. Трябва да се премине през всичко, съхранявайки огъня на устрема и задълбочавайки опита и знанието. Опитът и знанието ще останат, но филмът на живота ще стане съвършено друг. Съзнанието се откъсва от улегналото място извънредно трудно, но това е полезно и нужно. Съзнанието сраства с мястото, обкръжавайки себе си с привични представи или картини на околната местност, предмети и стени. Трябва да се учите да преодолявате това привично ментално обкръжение и да го заличавате, представяйки си други физически условия по желание. Реалността на обкръжението се създава именно от тези картини, а не от това, което е в действителност. Съзнателно предизвиканите представи за отдалечена местност свързват съзнанието с нея и приближават до нея, включително до съприкосновение с нея, т.е. полет в нея с ментално тяло. Но и без полет далечното може да се направи близко. Преди да се научите да летите в ментално тяло, трябва да се научите да облитате смисъл света. Трудно е да се лети, ако мисълта е неподвижна и прикована към своята стая. 402. От майката. Любими мои, сроковете настъпиха. Няма да има нито отсрочки, нито задръжки. Трябва да се очаква мълниеносно развитие на събитията. Какво още да кажа? Освен това, че отсъденото непременно ще се извърши. Изпращам радост от скорошното очакване и близостта на срещата. 403. Ще пишем не въпреки противните обстоятелства, а благодарение на тях. Вече съм казвал, че всичко ще обърна в полза и всичко само ще служи и ще помага, даже вражеските нападки, даже тъмните злонамерения. Ако чудовищата са крака на престола, то хитрините на служителите на тъмнината са подножие, по което стъпва кракът на победителя. Нека да застилат пътя със своите злонамерения, толкова по-славна ще бъде победата, тъй като те ли ще се борят с моите лъчи, те ли ще поразят този, когато защитава моят щит. Противодействие ще има винаги, за да се развиват, растат и укрепват огньовете. Не е победа, ако врагът е слаб и нищожен. Според врага и мечът. Спокойният, тих и безметежен живот не е за война. Когато бъдете постоянно тревожени, нищо няма да ви тревожи. Даже около вулкана може да се научиш да спиш спокойно. Да се научите да утвърждавате спокойствието е възможно единствено в напрежението на безпокойството. Затова не се отвръщай от даваните изпитания, а утвърждавай изискваното качество. Спокойствието ще бъде изпитвано до тогава, докато не се утвърди победно. Малко струва спокойствието на думи, а много – на дела. Без изпитание няма утвърждаване. Без преодоляване и победа няма подвиг. Подготвям спешно.
Устреми взор в бъдещето, тъй като заради него може и да се изтърпи, и да се победи. Изтърпяването без победа и преодоляване представлява на празно изразходване и време, и сили. Смирението е разбиране на изпращаните изпитания. Борбата става осмислена и целеустремена. След горчивата чаша, обладаване на камъка, но вече не лежащ. Скъпоценен и значим. Ако не изпиеш горчивата напитка до дъно, няма да видиш и няма да вземеш съкровището. Така, полагайки върху нас цялото си съзнание, ще посрещаме спокойно и мъжествено неизбежните изпитания. 404. 22 август. Богове не е имало и няма. Има духове, завършили човешката еволюция и станали планетни духове. Когато хората са видели преобразената същност на Спасителя, то са паднали по очи, не бидейки в състояние да понесат неописуемата светлина. И са направили Спасителя Бог, изразявайки с това своето почитание. Но Спасителят не е бил Бог Вседържител, а планетен дух. Ученикът има свой учител и отец. Всеки владика има свой владика и отец. Начело на всяка планета стои планетен дух. Колкото по-висока е планетата, толкова по-висок е и нейният водач. Ако земният жител види блестящата велика същност на планетния дух, то в своето невежество той тутък си ще каже: това е Бог, тъй като огненото великолепие е ослепително. Земните очи не издържат висшата светлина. Има много планети и много слънца. Огнената иерархия на планетните духове е безкрайна и непостижима. Издига се в безпределността. Ако владиката на Слънцето е недостъпен и непостижим, то какво да се каже за другите, пребиваващи извън нашата система? Говорим само за това, което знаем. Ние не познаваме християнския бог в еснавската представа на вярващите. Считаме тази представа за израз на невежество и неразбиране. Не е възможно да си представиш бог, седящ на далечна звезда. И в каква форма? Висшият иерархичен принцип не може да бъде вкаран в рамките на човешкото разбиране. Избягваме думата Бог, тъй като това велико понятие е станало символ на невежество и ограниченост. Двуногият моли неизразимото и неописуемо величие за помощ да извърши успешна търговска сделка и пали свещ за благодарност. Не е ли това кощунство? В някои религии се е забранявало да се произнася името на висшия непознаваем. В човешките езици няма еквиваленти за изразяване на висшето. Владиците са виждали владици по-висши от себе си, но никой никога няма да твърди, че той е предстоял пред най-висшия. Разбира се, светецът или подвижникът, виждайки сияещия лик на владиката, непременно ще му присвои най-висше наименование. Думата Господ означава владика, а не Бог. Господ, Господин, владика. Много невежество и много неразбиране. Папагалът също повтаря високи думи и също без разбиране на техния смисъл. И все пак без Бога няма път, и все пак утвърждаваме висшия иерархичен принцип. Думата Бог трябва да се изземе от кощунствена употреба, за да могат хората, очистени и непредубедени, отново да се доближат до разбирането на височайшия. Иначе се получава: кой изяде моята краставица, ти ли? Не, не аз. Ей Богу, не аз. Така кощунствено се профанира най-висшето понятие, загубило сега своя смисъл. Очистването на езика е най-необходимо нещо. Краставичният бог не трябва да се назовава с голяма буква, тъй като това ще бъде кощунство. Малките граматици трябва да се заставят да замлъкнат, показвайки им тяхното невежество. Произнасяйки думата бог, човек веднага ограничава великото неограничено в размерите и пределите на своята черепна кутия, забравяйки, че ако бог е безкраен, той крайността и ограничеността на мозъка на оратора никой не може да опроверга или отрече. И тъй, богът на всеки човек не е по-горе и по-висш от разбирането и висотата на този човек и заслужава признание според висотата и степента на неговото съзнание. Мярка за бога на всеки човек се явява ширината на неговото съзнание. И за това колкото и упорито той да склонява тази дума във всички форми, нейната дълбочина и значение от това не се увеличават. Затова всеки, натрапвайки своя бог, т.е. своето разбиране, ограничение и невежество на другия, надява на своя ближен намордника на своето недомислие и простота. Затова натрапването и още повече, насилственото такова на религиозни убеждения е престъпление срещу духа. Невежият фанатик или екстремист е подобен на тъмничар. Свободата за изповядването на истината е неотменим прерогатив на човека. Не съвременният служител на Бога, а учителят е този, който знае повече и само знаещият повече може да учи. Как може да учи този, който сам нищо не знае?
Мъртвите редове на чуждото знание не дават знание, ако то не е съпътствено от опит. Учителят дава опитно знание. Религиите затъват под тежестта на мъртвия товар, тъй като техните служители са загубили източника на знание, залавяйки се за мъртвите форми и отживелите думи. Огромна е трагедията на човечеството, загубило Бога сред лъжливите форми на неговото разбиране. 405. 23 август. Живот има навсякъде, но формите му са различни. Но същността на огненото зърно, одушевяващо всяка жива форма, където и да се проявява тя, е еднородна с космическия огън в своите дълбини. Това външно различие преминава отгоре додолу, при вътрешна единосъщност. С този огън е свързано в едно всичко съществуващо и целта на всичко, което съществува е еволюцията, от атома до човека, от човека до планетния дух. И тъй като огненото зърно еволюира чрез нарастване, то в крайна сметка еволюцията на битието е еволюция на огъня. Външните обвивки на зърното нарастват, уплътнявайки се до пределена плътност и след това по силата на вътрешния огън започват да се изтънчват от плътно към тънко. Процес продължителен. Кръгът обхваща милиарди, десетки милиарди години. Ако животът на атома се измерва с няколко милиарда години, то колко десетки, а може би повече милиарди години са нужни, за да стане атомът самоосъзнаващ се дух. Защото преди да достигне Земята и самосъзнанието, духомонадата е била длъжна да премине лунната еволюция. И кой може да каже в какъв вид и на кое стъпало от еволюцията духомонадата е стъпила на Луната? И колко още висши планети трябва да премине духът след Земята или след завършване цикъла на нашата Слънчева система? Еволюцията е безкрайна. Няма граница за пределите на развитие. И формите на нейните степени не могат да бъдат уловени от мозъка. Но огнената същност на духомонадата е неизтребима и неунищожима, даже ако планетата изгори. Съзнанието, този дар на еволюцията, е привикнало да отъждествява себе си с поредните обвивки, които са най-плътни. Целта на еволюцията е пренасянето на съзнанието в зърното на духа и неговият на съзнанието безкраен живот. Колкото по-дълбоко прониква съзнанието в зърното на духа, толкова повече то се разширява, тъй като натрупванията, скрити в него, са бездънни. Огънят на зърното е съединен непосредствено с пространствения огън, тъй като е зароден или отделен от огъня с непрекъсваща се нишка, както слънчевия лъч с слънцето. Безкрайни космически периоди потъват в безпределността като камъче в океана, тъй като даже тези чудовищни отрязъци от време са несъизмерими с безпределността. И мигновението, и милиардите години са само миг в безпределността. Но огнената същност, центърът на зърното на духа е неизменен и не подлежи на времето, тъй като е извън него. Наслояванията подлежат, но центърът не подлежи. И в него са началото на началата и крайната точка на проявеното, алфата и омегата на всички цикли на времената. Човекът може да стане съзнателен носител на дълбината, скрита в него, тъй като човекът, това е всичко и включва и обхваща в себе си всичко. В него е всичко скрито в началото и проявяващо се в края. Човекът е абсолют в потенциал. Думите вие сте богове носят в себе си тази идея. 406. Следващият етап от еволюцията е само отричането или отричането, отстраняването, отделянето на своето аз от своите обвивки и тяхната активност. Обвивките, телата или проводниците са нужни за проява на съответстващите планове. Но при пълно оформяне на всички тела е възможно тяхното самостоятелно, отделно проявяване на всеки и особено на висшите. Без посредничеството на физическото тяло не можеш да се проявиш на физическия план. Така и на другите. Но съответният проводник или тяло трябва да бъде оформено или изградено както се е изграждало физическото тяло. Неговото оформяне е завършено, както и на тънкото тяло или на висшия астрал. Но у болшинството менталът още не е завършен, а огненото тяло едва започва да се оформя. За оформяне на огненото тяло е необходимо пробуждане на огнените центрове на човека и координация на дейността или функция на огньовете и утвърждаване на сърцето като негов център, обединител. Пробуждането на огнените центрове се съпровожда с способността за отделна проява на съзнанието на всичките три плана – физически, астрален и ментален. Този път първи преминават пионерите на човешката еволюция, учениците на учителите на светлината, за да укажат на хората следващото стъпало на еволюцията. Учението на живота набелязва най-близките пътища на еволюцията и учениците ги преминават, за да могат хората съзнателно да ги следват.
Без наличието и знанието на целта не може да има път. Тази цел трябва да се знае, иначе животът се превръща в безсмислено проспиване върху кората на планетата. Всичко това, заради което живеят и се трудят хората, има предвид тази единна цел. В нея е предназначението на човека, тъй като събудените центрове го правят участник в пространствения живот, извеждайки съзнанието извън пределите на Земята. И Земята, и човекът получават свое определено място в космоса. Земята, като временно негово место пребиваване, а човекът, като център на съзнанието, устремен към далечните светове. Животът на човека не може да бъде безсмислен и да няма предназначение, след като всеки атом е чудо и въплъщение на целесъобразността на космическите закони. И ако някой не знае или още не е осъзнал тази цел, то вината за ограничеността на дребното мислене не е в космоса. Владиците са се потрудили много, за да разрушат човешкото невежество и хората са се потрудили много, за да разрушат техния труд и са преуспели много в своето невежество. Направен е последния залък. И човечеството или ще тръгне напред, или ще загине. Огромни са жертвите, принесени от най-добрата страна и тя ще придвижи, и вече придвижва напред планетната еволюция. Учението на живота ще осмисли човешкия труд, придавайки му непреходна ценност и значение, и превръщайки го в творчески труд. Сърдечното творчество ще стане огнено творчество и, ставайки огнено, ще придвижи напред пробуждането и развитието на огнените центрове на човека. В огненото сърдечно творчество на човека е заложен потенциал от огнени възможности. Планът за зараждане на новата раса, която ще притежава събудени огнени центрове, се осъществява мъдро. Планът на еволюцията, набелязан от владиците, е огнено прекрасен и космически неизменен, тъй като се дава в координация с висшата космическа воля. 407. 24 август. Как да се примири нерадостното земно съществуване с радостта на пространствения живот? Само с ярко устремяване в бъдещето, където се изтриват и изчезват тесните условия на настоящето. Пълното пренасене на съзнанието в бъдещето е единственото решение на въпроса. Как са могли великите духове, идвайки на Земята, да се примиряват с заобикалящата ги простота на човешкото съзнание, как са могли да издържат тежестта на невежеството и мрака? Само устремявайки се и живеейки в бъдещето и устремявайки човечеството в него. Огненото учение на всеки владика може да се оприличи на огнена комета, вечно устремена напред. Небесните тела са винаги устремени, подобно на учението на живота. Учението говори за живота, а не за смъртта и мъртвешкия застой и загниване. Учението утвърждава огнения живот. Тесни са условията на земния живот, но орловите крила се зараждат в теснотата на яйцето. Вътре в черупката е тясно и тъмно, но ето че птиченцето я пробива и, безпомощно и слабо, приковано към гнездото. То зависи от външните условия и от своите родители. Но минава време, израстват му крила и накрая настъпва момент, когато то побеждава стихията. А после свободно се рее високо-високо в небесата над земята, тъй като са му израснали крила. Израстват огнени крила, но трябва да се прояви търпение. Излитанията с неукрепнали крила водят след себе си падания и крилата могат да бъдат повредени. Бъдещето е велико и свободно, просторите над земята са безгранични и има време за всяко нещо под слънцето. Да помислим за неизбежността и неизменността на сроковете. На сън видях майката. Преминах и то успешно през някакви изпитания, където тъмните се опитваха да ме отделят от нея. Но аз се стремях само към нея. 408. 25 август. Някой смята да преуспее, без да разбива черупката на личната сфера или обкръжението на личния свят, т.е. иска да затвори голямото в малкото. Но това е невъзможно. 409. 26 август. Освобождението е близко. Съзнанието се е изменило. Може да се прояви фокусът, но според съзнанието. Без съответствие на съзнанието нищо не може да бъде проявено. Необходима е вяра до край, надежда до край, устременост до край. Това е последният залог и на коня се залага всичко. Тъй като само претърпелият до край или издържалият всичко достига. Всичко заобикалящо се изправя, бидейки предизвикано за противодействие срещу огъня, разгорял се в сърцето на ученика. Прометей е похитил небесния огън, но сам се е оказал прикован към скалите на земята. Тежко е да се носи огъня по земята. Обкръжението не се съчетава с огъня.
Даже собственото физическо тяло противодейства, докато не се е разредило достатъчно. С една дума, чистилището е на земята. Възможно е да се прегънеш под тежестта на товара, да помръкнеш и да паднеш, но формулата на огнения дух е «Ще се преборим». Затова носенето на огъня в земния живот е подвиг. Ако той може да бъде угасен от всяко противно духване, значи огънят е слаб. В светилищата на древните храмове сцената на живота са поддържали свещения пламък. В светилищата на сърцето сцената на живота се поддържа същия този неугасим свещен огън на духа, тъй като без него няма живот, без него е смърт. Смъртта на духа и смъртта в духа е най-страшното, което може да застигне човека. По-рано са говорили, не угасявайте вярата. Нима работата е в самата вяра? Работата не е във вярата, а в огъня на духа, който се е поддържал и се е подхранвал от вярата или надеждата за бъдещето. Настоящето не може да даде храна за огъня, но бъдещето гори с всички огньове. Трябва да се научите да преодолявате вибрациите на настоящето с огъня на устрема в бъдещето. Огънят побеждава. Говорейки за приближаването на огнената епоха, ние утвърждаваме преди всичко огъня в себе си и утвърдили го, го поддържаме с всички сили на духа и сърцето. Наносителя на огън в сърцето не може да бъде леко сред противоположните стихии. Стихиите се привеждат в движение от огъня и тяхното противодействие е неизбежно. Подвигът се заключава в това да се разгори огънят, осветявайки и съгрявайки всичко, което се стреми да го угаси. Слънцето сия и над добрите, и над злите, така и огънят на сърцето озарява всичко наоколо, без да пита за удостоверяване на личността. Но в хората този огън предизвиква често усилване на вродените и често скрити свойства. Този огън може да се нарече проявител на истинската същност на човешката природа. Той може да бъде наречен също трансмутатор на човешките сърца. Тъй като при съприкосновение с него всичко можещо да възхожда се устремява към светлината. Но тъмнината вилнее. Тази реакция проявява скритите врагове на светлината. Всеки ученик е проявител на тъмнината и нейните служители. Неприелите и хулещи и противодействащи на вас не приемат мен, хулят ме и ми противодействат. Особено рязко протича това разделение на приели и отхвърлили сега. И изглежда, че малкото и незабележимо неприемане на моите посланици, на моите близки, има огромни и страшни следствия, хвърляйки отхвърлилите в обятията на тъмнината. Така реакцията на огъня е най-вярна. Огнената аура на носителя на огъня е индикатор за светлина или тъмнина в аурата на тези, които влизат в съприкосновение с нея. Сърцето ще подскаже къде е врагът и къде е приятелят, но се изисква и немалка зоркост. 410. 27 август. Учението на живота е могъща сила, устремяваща съзнанието в бъдещето. Настоящето е стъпало на еволюцията, достигната от духа в дадения момент. На настоящето не трябва да се задържате, тъй като това ще бъде застой. Настоящето е миг по пътя към бъдещето. Целта на настоящето е бъдещето. Колкото и да е добро настоящето, бъдещето винаги е по-дълбоко и по-широко, и по-значително. Само разлагащото се съзнание няма бъдеще. Падналите души също го нямат. Те също се движат във времето към бъдещето, но това бъдеще е на регрес, затихване и смърт. Ние говорим за пътищата на светлината. Светлият път към бъдещето е подобен на лъч светлина, върви, винаги разширявайки се. Не трябва само да се забравя, че ако има път към светлината, то има и пътища на тъмнината, самата същност на които е противоположна на светлите пътища. Ако тъмнината живее с миналото и се устремява назад, то бъдещето е двигател на светлината. Може да се говори за тежко настояще, но лостовете на бъдещето са в ръцете на човека, тъй като в настоящето той залага причините за бъдещите следствия, които винаги се намират в съответствие с същността на породилите ги причини. Така че настоящето може да се разглежда като момент на съидба на тези причини, които ще дадат растеж в бъдеще, по съответствие. С това може по-съзнателно да се предпазвате от създаването и съидбата на лоши причини или семена, носещи лоши следствия. Не трябва да се мамите и заблуждавате. Лошите зърна няма да дадат добри кълнове. Затова посевът в настоящето се води внимателно и обмислено. Разбира се, тези зърна представляват мислите, думите и постъпките или действията. Някой мисли да избегне жетвата на своя посев, но това е също така невъзможно, както е невъзможно да се избегне настъпващото утре. То ще бъде и то неизбежно.
Бъдещето, наситено с следствията на причините, породени от волята на човека и привличащи се към него по закона на магнитното притегляне на неговата аура, в която са съсредоточени семената на кармичните енергии, предизвикващи притегляне и създаващи съзвучни следствия, е неизбежно. Кармичните следствия е невъзможно да се избегнат точно така, както е невъзможно да се отделиш от своята собствена същност, в която са събрани магнитните зърна на кармичните притегляния. Двама души отиват зад океана да търсят щастие. Но техните съдби може да бъдат съвършено различни, тъй като се сътворяват според ауричното притегляне. От момента на раждането на човека енергиите на кармичните зърна, заложени в аурата на човека, започват да действат, неумолимо създавайки съответстващото им обкръжение. Единственият фактор, можещ да ги измени, това е волята на човека, не простата, а огнената, събудила огньовете на сърцето. Само с огньовете на сърцето и върху огньовете на сърцето могат да се трансмутират и преродят огньовете на кармата. И колкото по-мощно се разгарят те, толкова повече се проявява властта над течението на кармата. Разбира се, ръката на учителя може да видоизмени или даже да потуши кармата, но само при наличието на огньове на сърцето в ученика или обърналия се за помощ. Но общото правило е такова, че висшата воля не се намесва в човешките карми. Когато ученикът съзнателно казва да бъде твоята воля, той предава доброволно и съзнателно своята съдба в ръцете на владиката. Но това е пътят на избраните, който не подлежи на общите правила. И на много ли е той по силите? Тъй като болшинството търси облегчаване на кармата, но пътят на ученичеството е труден и предаването на своята воля на волята на владиката съвсем не означава облегчаване на пътя. Изменение на кармата, да, но не и облегчаване. Устремът предизвиква противодействието на обкръжаващата среда. Колкото той е по-силен, толкова по-силно е противодействието. Огромен и тежък е трудът по преодоляване на земните противодействия, съпротивления и притегляния. И все пак това ще бъде карма на възхода и преодоляването, а не обременяване на себе си с нова, подлежаща на изкупление и пресичаща пътя. Семената на кармата, сътворявани от ученика, се сътворяват в друга плоскост, различна от обичайната. Едно може да се каже, няма нищо, което не би могла да преодолее огнената воля на човека. И ако тази воля действа в съзвучие с волята на владиците на кармата, то къде е тогава границата на преодоляване? С изпълняване на моята воля ми даваш възможност да изпълня твоята воля. В съзвучието на волите е победата. В съзвучието с висшата воля е преодоляването на всичко. В сливането на волята на човека с космическата воля е могъществото и властта на човека над царството на трите планове на битието. 411. Какво добро може да излезе от Назарет? Така мисли тъмнината и търси във всичко злото. Нито едно явление не може да бъде само лошо. Разрушителни и съзидателни частици или елементи има във всичко, сили центробежни и сили центроустремителни, сили, устремяващи към добро и към зло, сили антагонистични, сили от миналото и от бъдещето. Даже и в еволюиращото съзнание на владиката има това, което той е и което той ще бъде, преобразявайки своето настояще. Така и в такъв голям въпрос като новото стъпало на цял народ или държава има такова, което трябва да се преодолее, изживее, за да стане по-съвършена. Както в отделния човек при докосване на лъча светлина изплува от дълбините на съзнанието и се усилва всичкото добро и зло, така и в живота на страната, лошото за преодоляване, доброто, за утвърждаване и растеж. Да се вижда само единствено лошото или доброто ще бъде грешка. От това страдат човешките съждения. Но ако еволюционният потенциал преобладава, значи страната възхожда и ако това преобладаване е значително, възходът става стремителен. Старият свят е лишен от стимул за възход, тъй като неговите сили са изчерпани. Новият свят крие в себе си могъщи сили, независимо от несъвършенството на формата, е пълен с живот, устрем и творческа сила. В стремителното движение към бъдещето несъвършените частици са обречени на отпадане, изоставяне и смърт, но всичко добро и жизнено остава и ще процъфтява, утвърждавайки еволюционните пътища. Обикновеното съзнание не е в състояние да улови скритите пружини на масовото съзнание, затова неговото съждение ще бъде винаги невярно. Но от буйния хръсталак се заемам да направя горичка и тази горичка ще бъде украшение на света. Но тук се изправят законите за сроковете, обославящи различните етапи в придвижването. И кой може да поеме върху себе си смелостта да каже, часът е настанал.
Това може да направи само водещият иерарх. Затова, прекланяйки съзнание пред водещата воля, трябва да се очаква изпълването на сроковете, водещи в небивалия чертог. 412. 28 август. В космоса съществуват сили на хаоса или сили на разрушението и сили на съзиданието. Наличието на тези сили в един или друг вид и количество е налице във всички явления. Удържайки и съсредоточвайки съзнанието си върху тях, ги усилваме и утвърждаваме. Окото, отворено за добро, извиква за живот във всяко явление светли и строителни сили. От тук добро и лошо око. Добре е да се вижда доброто за неговото утвърждаване не само в хората, но и в предметите, вещите и явленията. Съзнанието, привикнало към утвърждаване на доброто във всичко, е съзнание на творец и добър строител. Да се предпазваме от това да ставаме разрушители. Тъй като, ставайки такива, служим на тъмнината и злото. Затова е така болезнена реакцията на процеса на разрушителното мислене, виждащо във всичко елементи на хаотични енергии. Явните дейци на тъмнината не могат и да мислят по друг начин. Но по-добре да се греши в преувеличаване на доброто, отколкото да се усилва тъмнината, извиквайки за живот енергии на разложението. Това се отнася за всички явления в живота. Заповядано е да имате добро око. Нека вашето око да бъде отворено за доброто. Окото, утвърждаващо доброто, е око на добрия строител. Лъчът на съзнанието, бидейки насочен към конструктивните елементи на явлението, предизвиква за утвърждаване и проява творческите сили на благото, сякаш пробивайки в пространството канал и създавайки за това нужните условия. Това е особено забележимо при хората. Даже преувеличавайки техните положителни и добри качества, правим техния носител по-добър. С това е пагубно осъждането и от тук заветът не съдете. Недобрият съд се има предвид, а злият, усилващ и утвърждаващ отрицателните елементи. Издълбавайки във веществото на стихията плана на еволюцията строим с доброто, за доброто и от елементите на доброто. Тъмната иерархия се придържа към обратното, извиквайки за живот силите на тъмнината, хаоса и разрушението. В това е тяхната главна вреда. Служенето на еволюцията и инволюцията са диаметрално противоположни по същество и методи. В живота на народите сеячите на смутове и разложение са особено вредни. Ще дам на тъмния фокус възможност да се изяви за неговото унищожаване. Служителят на светлината, служителят на доброто е длъжен да притежава и добро око, но не търсете добро в съзнателните слуги на тъмнината. С тях трябва да се борите, а не да заемате с тях своето съзнание, за да не усилвате неволно техните енергии, да пресичате техните хитрости, без да се обременявате от тях и без да заемате с тях сферата на своя микрокосмос. И още за съда и осъждането. Обсъждането не е осъждане и здравата критика не е разрушителна критика. Това различие трябва да се разбере. Замяната на лошото с добро или на доброто с още по-добро е конструктивна. Да се вижда действителността не значи да се осъжда, но трябва да се научите да я виждате, да виждате нейните два полюса в тяхното взаимосъответствие. Несъвършенството не е зло, а отсъствие на добро. Без разбиране на двойките противоположности и на тяхната взаимовръзка духът не може да се придвижва в осъзнаване на явленията. Всички учения са основани върху разбирането полярността на всичко. Давам ви моя свят, аз, донеслият в света не мир, а меч, и казвам, загубилият своята душа ще я придобие. Така всяко учение на живота е основано върху постигане тайната на двойките противоположности на явленията. 413. Няма да смятаме, че достигнатата от нас степен на разбиране на явленията е неизменна. Безпределността е във всичко, а също и в разширяване на разбирането. Да се разбере дадено явление до край в цялата му дълбочина и връзка с обкръжението не е дадено. Но да се приближаваш към това може постоянно, т.е. постоянно може да се разширява съзнанието, докато то не обхване целия видим за съзнанието хоризонт, който се разширява с неговия ръст. Процесът на растеж е непрекъснат и не трябва да се задържаш, тъй като задържането на растежа на съзнанието означава неговото разложение. Особеност на съзнанието и неговите психически продукти се заключава в това, че тяхната същност олицетворява движението, а не застоя. Колкото по-висока и изтънчена е материята, толкова по-бързо тя се разлага, когато животът я напусне. Даже рибата започва да се разлага от главата, т.е. от по-тънко организираните части на нейното тяло.
Но животът на съзнанието се заключава в движението, и когато това движение на съзнанието или огън затихне, то незабележимо, но неудържимо започва да се разлага. Флуидът на разложението е страшен и разрушителен. От неговата отрова се заразява целият организъм. Живите ходещи мъртъвци или хората с умъртвени съзнания са явление тежко и заразително. Разложението на растителната или животинска тъкан е непривлекателно, но тънкото зрелище на разлагащото се съзнание е ужасно. Животворният горящ в сърцето огън е даващ живот повече, отколкото в един смисъл. Огънят, това е живот. Огненосец или агниок е човекът, носещ на хората огън, светлина и живот. 414. 29 август. Само с пълна мяра ще се придвижите напред. Нужна е пълнота на устрема, пълнота на предаността и пълнота на вярата във владиката. Последното условие е най-трудното. Опашката на неверието е жизнена и прилепчива. Малък, но вкопчващ се здраво и има дълбоки следствия, като корените на будила. От недоверието проистичат цял ред действия, привидно не свързани с него. От тук тръгва и нарушаването на указа и небрежността в изпълнението на моите дела. Слабата вяра във владиката няма да мисли за това какво още да принесе и как още по-успешно да завърши поръченото. В нея е и коренът на съмнението. И ако аз казвам, завещаното ще се осъществи, какво налага върху моите думи сивото покривало на баналността? Много четат учението, но тези, които ми вярват безусловно и до край и приемат моите думи без оговорки и съмнения, са по-малко от пръстите на ръката. Безусловната преданост, основана на безусловната вяра до край, е рядко явление. Докато всичко върви гладко, топло и сито, и в съгласие с желанието и сладките мечти на читателя на учението, всичко изглежда добре, но стига само да се изправят суровите изпитания и глухата стена на тъмните противодействия, вярата на слабия дух помръква и владиката вече не представлява водач на всички мисли, чувства и постъпки. Настоящето залива съзнанието със своите течащи вълни. Вярата и доверието въпреки очевидността, въпреки всичко, което е наоколо и което се стреми да я угаси, е качество на истинския ученик. Много ще покажат пълнота на вярата, предаността и устрема, когато дойде и заповяданото стане явно. Но в мрака на тежкото преддверие пълнотата на огньовете на тези качества е залог за неизменното поръчителство на владиката. Неизменното поръчителство на владиката увенчава огньовете на неизменната и безусловна вяра. Това не е сляпата вяра на вярващия, а огнена, основана на чувство знание той достъпна само за зрящото сърце вяра. Огненото вярознание е качество на събуденото сърце, проявило своите огньове. Всичко ще се сбъдне според думите на владиката. И ако нещо не върви така, както се иска на някого, то причината за несъответствието трябва да търси в себе си и в обкръжаващото несъвършенство, в своето неумение да се вижда действителността, а не в слабата на мощ на иерархията. Подобни грешки могат да станат съдбоносни, тъй като трябва да се разбира цялата мощ на иерархията. Не поради слабост не довършвам враговете, а поради сложността на кармичните сплитове, тъй като могат да полетят и невиновни глави. Мозъкът не може да отчете сложността на невидимите нишки на човешките съдби. Затова казвам, за всичко си има време и срокове. Не мога да наруша закона за сроковете, тъй като съм изпратен не да наруша, а да изпълня. В най-близките искам да видя пълнота на предаността, пълнота на устрема и пълнота на вярата във владиката. Топличките? Колко вреда на делото са причинили? Те не са нужни. Нека близките да се предпазят от тези пагубни качества. По-добре е пламенно да се вярва и чака, отколкото да се дочака, загубвайки вяра. По-добре е да се устремяваш без край и без мярка в мрака, дори и не виждайки разсънването, отколкото да се задавиш във вълните тъмнина. Побеждаваме с вяра във владиката. 415. 30 август. И все пак формулата да бъде твоята воля остава неразбрана. От една страна произнасяйки я отпускат ръце, успокояват се в действията и всецяло възлагайки се на владиката смятат, че някой някак си ще направи всичко вместо тях. Безжизненото възлагане е по-лошо от грешки. В това отношение мъдрата народна пословица надявай се на Бога, а сам не греши внася правилния коректив. Но от друга страна хората подменят със своята воля висшата воля и утвърждават своеволието на егоизма. Утвърждаване волята на владиката означава осъзнаване на щита, което изключва страха, съмнението, суетата, безпокойството и неувереността.
Вярваме на владиката и знаем неизменността на пътищата на бъдещето. От тук се ражда спокойствието и съзнанието, че без волята на владиката и косъм няма да падне от главата. Утвърдили нужната степен на спокойствие и съзнанието за защитеност, трябва да се разбере, че всичко трябва да бъде извършено с човешките ръце и не с нечии други, а с своите. Така се проявява самодейността на импулса, излизащ от сърцето. И когато нужната нейна степен се утвърждава от огъня на устрема, може да се очаква указът на владиката. Така между своеволието на егоизма и безжизнеността на възлагането стои златната среда, изразена с формулата «Владико, да бъде твоята воля». Как може мъжествено и спокойно да се посрещне вълната на неизбежната карма? Само с предаване на своята воля на волята на владиката. За какво да се тревожиш, когато ръката на учителя се стреми да даде най-добрия път? Но сред изпитанията и трудностите трябва да можеш да устоиш в разбирането за мощта и непобедимостта на водещата воля. Съмнението и неувереността в нея пресичат нишките за помощ и връзка. Вярата във владиката, доверието и несломимата увереност са мощен гнит, утвърждаващ и привличащ помощта. Въпросът «Вярваш ли?» е предполагал вяра от този, на когото се оказвала помощ, тъй като вярата създавала нужните магнитни условия за възприемане на огнените тънки енергии. Според вярата се дава, т.е. според степента на мощта на нейното магнитно притегляне на нужните енергии. Твърдата и устремена вяра представлява пик на тънките енергии, насочени в пространството или към учителя, магнитните свойства на които неотвратимо притеглят желаната или нужната установка. Така вярата във владиката е мощен магнит, привличащ и преодоляващ със своята сила съпротивата на плътните слоеве на материята. Тази вяра е неотделима от предаването на себе си на висшата воля. И няма такава сила, която би могла да преодолее могъщия магнит на вярата във все побеждаващата мощ на иерархията. Със съзнанието за тази мощ може да се твори и действа. Предавайки себе си на волята на владиката може да се утвърждава мощта на иерархията в живота. И това утвърждаване преди всичко се проявява в действие. Не в безволно пасивно възлагане, а в огнено самопроизводно действие. Така, бидейки във волята на владиката, може да се действа с лъча на иерарха. Така, сливайки своята воля с висшата воля, може да се действа по лъча. Формулата да бъде твоята воля, владико означава устремено съзнателно сливане с волята на владиката. Ако разгледаме сферата на действие на обикновеното еснавско съзнание може да се поразите от нейната ограниченост, оскъдност и бедност. Огнената воля на иерарха не може да се прояви и отвъди в пределите на личния гълъбарник. Но когато волята на простия смъртен разрушава неговите стенички, устремявайки се нагоре, се слива с волята на владиката, неограничена от нищо лично, тайната на посочената формула започва да се разкрива за съзнанието, разбило своите вериги. Трябва най-после да се разбере, че човек сам по себе си е нищо, че със своята лична воля той не може да твори огнено, че утвърждавайки волята на иерархията, той става гигант, ограничен в растежа на своето могъщество само от степента на осъзнаване на висшата воля в себе си. Затова не аз творя, но Отец, пребиваващ в мен. Затова не моята воля да бъде, но твоята воля, владико. Героите, посланиците, служителите на светлината, всички са вървели и побеждавали, и творили подвизи с мощта на висшата воля, утвърдена в тях. В това е източникът на несекваща сила, в това е залогът и гаранцията за победа, в това е висшия път, в това е утвърждаването на огъня и преодоляването на себе си. Огнената вяра трябва да се разпали в себе си като неукротим пламък и то не сляпата, а зрящата, не вярата на невежеството, а вярата на знанието. Предалият своя дух в моите ръце е непобедим. Предалият се на моята воля е огнен победител. Строител мощен, лъв, творец на живота, той, предалият своята воля на мен не е безволен прегърбен роб, а цар на духа. Тъй като отдалият своята воля на мен увърждава в мен своята съкровена безсмъртна сияеща същност, тъй като аз съм утвърдил в него своята обител. Владиката, влязъл в сърцето на ученика и сътворил там своя престол, утвърждава в преданото сърце своята непреодолима огнена сила. И вехтият човек и всички негови обвивки ще въстават яростно, ще се борят за своята предишна власт и тъмнина на ограничеността, но отсъденият победител знае, че когато той върви с владиката, поражението е немислимо. И когато ще му се струва, че владиката е далече, че няма нищо, че обещаното е приказка, тогава е особено близка отсъдената победа.
Часовете на борба, изпитания и преодоляване не могат да се избегнат, но вървящият с владиката е винаги победител. Неведоми са висшите пътища, но са победни. Владиката е далечен и невидим, но е близък. Мощен и неуязвим е неговият щит и върху него е написано победа. 416. Когато човек върви през живота обременен от своите несъвършенства, то силата на неговите несъвършенства се изчерпва върху него или върху неговите обкръжаващи. Когато човек стане приет ученик, върху плещите на учителя ляга цялата тежест на трансмутацията на несъвършенствата на ученика с силата на огъня на учителя. Учителят, виждайки в ученика необходимите за ученичеството качества, поема върху себе си задачата да претопи низшето във висше. И ако до приемането животът на човека е вървял по обичайния път, а след приемането се е утвърдил процесът на трансмутация, то тя протича с силата на лъча на учителя при условие наличието на проявена устременост в ученика. Наличието на несъвършенство е само очевидно, явлението на извършващата се трансмутация е неотречимо. Следователно силата на учителя, прилагана за осъществяване възхода на ученика, трябва да се разбира като единствен източник на неговото преобразяване. Затова учителят наистина е пътят, истината е животът. Затова без учителя няма възход. Затова алфата и омегата в живота на ученика представлява учителят, поел върху себе си тежкото бреме на неговото преобразяване. Затова пътят на напредъка е неизменен, ако сърцето на ученика е устремено към учителя. Трябва да се учите да се устремявате към бъдещето. Тази устременост е нужна. Подобно на форщевена на движещия се съд, разсичащ вълните на страховитото море, устременото в бъдещето съзнание преодолява съпротивлението на стихиите, отхвърляйки настрани противодействащите елементи. Но стига корабът да спре ход и кормчията да изпусне от ръцете си кормилото, за да се превърне незабавно корабът в играчка и жертва на стихиите, и вече не той, а те побеждават него. Така и устременото в бъдещето съзнание твърдо преодолява стихиите, докато е устремено. Но загубилият устременост се превръща в играчка на съдбата и обстоятелствата. Океанът на безпределността е безопасен, докато съзнанието е в движение и е съхранено правилното направление. Неопитният мореплавател насочва кораба към брега, забравяйки, че край брега има подводни камъни и плитчини. Не са страшни океанските вълни, не е страшен натискът на стихиите, тъй като огнената сила на устрема преодолява лишената от воля инертност на стихийната материя. По големия път преминали няколко човека. Попитали единия, на къде отиваш? Той отговорил, на пазар. А ти? На погребение. Третият отговорил, че бърза да сключи изгодна сделка. Четвъртият вървял с жалби. Попитали последния за същото. Към безпределността, отговорил пътникът. Така по един и същи път са преминали хора, загубили пътя и само един е знаел на къде върви и защо. Много вървят по големия път на живота, но малко са знаещите пътя. 417. Низшите съзнания не познават бъдещето. Вият гнезда, правят запаси от храна, но не знаят, тъй като правят това инстинктивно. Величието и височината на духа се измерва по неговата способност да осъзнава далечните страни на бъдещето. Рамките на настоящето се разтварят в двете страни, хоризонтът се разширява. Радиусите на осъзнаването на бъдещето и далечното минало дават и съответния кръг за разширяване на съзнанието. И само тогава съдържанието на настоящето дава правилна перспектива. Да се разглежда то отделно и независимо от единия и другия полюс на битието ще бъде знак за невежествено или дребно съзнание. При наличието на достатъчно дълги радиуси лесно става да се разбере, че човекът е пътник от безкрайното минало към безкрайното бъдеще, или процес на постоянно разширяване или разгръщане на съзнанието. И тогава земното пребиваване се превръща в път към безпределността. Не откъслечно безсмислено самозадоволяващо се съществуване в някакъв крайен отрязък от време, а именно по безкрайния път. Някой мечтае за еликсира на живота и безсмъртието, но този еликсир вече е намерен и неговото име е знание, тъй като то дава осъзнаване на живота, който няма нито край, нито начало. Безсмъртието на духа се заключава в осъзнаването на това велико понятие. Духът не може да умре, но това не се осъзнава и затова тържествува царството на смъртта, и смъртта обилно събира своята жътва сред човечеството. Не може да се търси безсмъртие в постоянно променящите се форми, тъй като то не е в формите, а в духа. Значи търсят не там, където трябва.
И докато продължават да търсят безсмъртието в това, което е смъртно и което подлежи на закона за смяна на обвивките, всички усилия ще бъдат безплодни. В сферата на крайните временни форми не може да се търси безкрайното. Всички учения на владиците се стремят да издигнат човешкото съзнание от сферата, подлежаща на смърт, т.е. на смяна на нейните видими форми, в сферата на проява на духа, стояща над този свят, който се сменя постоянно. Човекът е носител на безсмъртно начало, въплътено в света на вечно променящите се форми. Той е вечен, формите са смъртни и зависят от сроковете. Отъждествявайки себе си с формите, обитавани от него, човек привързва себе си към колесницата на смъртта. Духът не притежава нито форма, нито обвивки, но може да одуховори и да даде живот на всяка форма, тъй като духът, това е огънят на живота, проявен във всяка форма в зависимост от стъпалото на еволюция на обвивката, обличаща зърното на духа. Дори и зърното на духа има форма, но няма такава само този, който пребивава вътре, без име, без форма и без цвят, стоящ извън времето, извън сроковете, извън формите. Невидим, но постижим, нямащ форма, но съществуващ. Човекът е носител на тайната на безсмъртието, на тайната на битието, на тайната на безпределния космически живот, дух, съчетаващ в себе си началото и края на всичко, което е, било и ще бъде. 418. 31 август. Наблюдавайте съкровището на сърцето, за да не бъде то пренебрегвано. Сърцето може да се храни. Сърцето се нуждае от храна също така, както и тялото. Храним тялото всеки ден, а защо сме забравили за сърцето? Сърцето се храни с любов и устременост. Огнената любов към владиката е най-добрата храна за сърцето. Сърцето се храни с огън. Даже и в земната храна са нужни витамини, огнени елементи. Но сърцето се храни с огън без примеси от плътни частици. Лишено от своята храна може да заглъхне. Сърцето живее свой живот. На него е също така нужен обмен на веществата, а също и ритъм и порядък в приемането на своята храна. Хората са забравили, че от тях има сърце. Затова много сърца са изсъхнали. Културата на сърцето изисква то да живее с чувства. Чувствата на любов, състрадание, преданост, мъжество, безстрашие с своите огньове го хранят. Високите чувства дават изтънчена храна, изтънчвайки и сърцето. Има храна неполезна, убийствена и смъртно вредна. Страхът, раздразнението и съмнението отравят сърдечните тъкани с отровите на тъмните огньове. Техните отлагания израждат тъканите на сърцето, умъртвявайки ги. Под влиянието на тези отравители много сърца наживо се разлагат и смърдят. Ненапразно всички емоции се съпровождат с миризми според своята същност и то често много неприятни. Огньовете на сърцето притежават миризми и аромати. Скалата на черните огньове дава различни степени на зловоние. Скалата на светлите и чистите – аромати. Висшите чувства благоухаят. Чистото сърце е благоухаещо. Профилактиката на сърцето и правилното му хранене се заключава в това, че в неговата сфера черният огън и неговите издънки не се допускат. Чувствата и емоциите от земната скала, изпълващи микрокосмоса с зловоние, не могат да служат като храна за устременото сърце, без да му нанасят тежки повреди. Зловонието на низшите страсти е ужасно. Неприятно е и отблъсква зловонието на унинието, страха, безпокойството, завистта и другите преживявания, толкова обичайни и свойствени за хората. Плахият човек, носещ в сърцето си ехидната на страха, отравя със своето зловоние обкръжаващата го атмосфера и хората. Има хора, които постоянно излъчват зловоние и има хора, които благоухаят. Те са неописуемо малко, но са много носещите зловоние. Всички процеси на организма, невидими и видими, се съпровождат от миризми. Сърцето дава тонуса на тези миризми. Аурата на подвижника е благоуханна. Аурата на служителя на тъмнината е зловонна. Така разделянето на светлината и тъмнината може да стане и по миризмите. Болестите също се съпровождат от миризми, но не могат да послужат като признаци за тъмно служене. Но слугите на тъмнината са винаги зловонни, независимо дали са болни или здрави. Необходимо е също да се отчете, че има и отровни аромати. Само огненото съзнание може да различи границата. Но е несъмнено едно – физическото или психическото разложение винаги се съпровожда от зловоние. Чистата храна, измиването, очистването на стомаха, профилактиката на мислите и емоциите освобождават организма от низшите миризми. Но никакви мерки не могат да лишат низшето съзнание от присъщата му миризма.
Даже мислите имат свои аромати, положителни или отрицателни в зависимост от това с какви чувства са свързани. За съжаление съвременната наука и медицина отделят малко внимание на този въпрос. А същевременно даже при малко наблюдение би могло да се събере много богат материал. Наука за ароматите и миризмите, така ще наречем новия отрасъл на знанието. 419. Тъй като където е вашето сърце, там е и вашето съкровище. На каквото е отдадено сърцето, на това е отдадена и мисълта, но мисълта се насочва от сърцето. Когато сърцето е отдадено на владиката, той мисълта се устремява постоянно и неотлъчно към него. Значи по-важно е да се отдаде сърцето. Устремената мисъл е само следствие. Устремената мисъл върви по линия на сърцето. Затова е най-важно от всичко да се устремите с сърцето или да се устреми сърцето. Устременото сърце е огнен магнит в действие. Но как да се събуди и устреми този могъщ двигател? Нека движението на сърцето започне поне с малко. Има моменти, когато то, макар и за миг, сякаш се събужда от вековния сън и се изпълва с особено чувство към учителя. Това поражда устременост. Малките искрици отлагат своите енергии в чашата и следващото пламване е вече по-силно. Трябва да се пазят тези прояви на висши енергии, тъй като те са подчинени на закона за ритъма и периодичността. Те се връщат отново и отново, и всеки път с по-голяма сила. Опазваното е съхранено. Съхранявано внимателно в дълбините на сърцето то расте, разширява се, донасяйки плодове по-често, повече и по-обилно. Вече не пламвания, а огньове, вече не огньове, а равно горящ пламък. Вече не мигновено или кратко чувство, а мощна песен на сърцето. Така от малкото зрънце, грижливо опазено, израстват огромни следствия. И могъщият магнит на сърцето привежда в действие своите огньове. Притеглянето на огньовете протича по невидимите нишки енергия и съкровището от пространствени мисли широко и свободно се влива в събуденото сърце. Сърцето се е събудило, следователно е намерен пътят и съкровището, придобито в сърцето, расте в своето огнено великолепие. Но е така важно да не се угасят в началото първите пламвания на огньовете, дори и това да бъдат малки искри. Потенциалът на сърцето е огромен и неизчерпаем. Трябва само да му се даде свобода да се прояви и да не се гасят неговите прояви. Градинарят с внимание се грижи за редките и ценни цветя и растения, особено за първите нежни филизи. Той знае тяхната ценност. Който иска да бъде градинар на духа, трябва да се умее да опази първите кълнове и да разбере тяхната незаменима ценност. Горко на неразпозналия, тъй като плевелите бързо ще ги задушат. За всеки човек идва свой срок и когато той настъпи е нужна цялата зоркост, за да се видят и разпознаят кълновете на духа и разпознати да се опазят. Къде и кога, ако загинат, ще израснат отново. И откъде ще се вземат зърна светлина? Гласът на сърцето е безпогрешен. Сърцето ще окаже и в необходимия момент ще прошепне на чувствителното ухо, че времето е дошло. И кой знае кое е по-добре, да се изпусне или да се очаква срокът. И едното и другото изисква зоркост, тъй като загубилият може да намери отново, но намерилият да не разпознае. Затова е указано да пребивават на пост всички, притежаващи поне искрица на духа. Сънаследници са всички, но са умели да вземат. Малко е да се намери съкровище, трябва и да се задържи. Сред блясъка на лъжливите ценности е лесно да се загуби съкровището. Блясъкът на фалшивите камъни може да заслепи. Идва време за разпознаване на истинските ценности. Техните притежатели са длъжни да извършат сеирба и за вървящите качеството на разпознаване ще бъде особено важно. 420. 2 септември. Ценността на готовността може да се оприличи на якостта на верига, ако всички нейни звена са в порядък. Но ако днес готовността е проявена, а утре е забравена за час или два, или за друг срок, то звената на веригата на готовността се нарушават, а прекъснатата готовност не е годна за ученичеството. Верига с скъсани звена не върши работа. Качеството постоянна, бдителна, винаги готова готовност трябва да се придобие каквото и да става. Това значи да бъдеш готов при всички обстоятелства, във всички условия и при всякакви настроения и състояния на духа. Качеството постоянно бодърстване е сестра на готовността. И зоркостта, и непрекъснатото предстоене са от същото това гнездо. Синтезът на тези качества се изразява в постоянството на служенето. Самото постоянство представлява основно качество.
Ако ученикът се мята между призрачните насроени яйте определят степента на неговото служене във всеки даден момент, то кривата на устрема ще даде начупена линия, която страшно ще изкриви реакцията на въздействие на лъча на учителя, и микрокосмосът на ученика ще даде не само производни лъчи, а редица задимени дисхармонични припламвания. Тези явления са разрушителни. Освен това изпращаните знаци не могат да бъдат както трябва уловени от дисхармонично настроения организъм, а дори и да се уловят, то в изкривен вид. Така и днес беше изпусната възможността за общуване. Фактът на пратката остана в съзнанието, но същността не беше възприета поради това, че съзнанието не прояви нужната степен на готовност и бодрстване. Изпуснатата възможност не се повтаря. Ще се наложи да се чакат нови съчетания на различните условия. Колко време? 421. Немислимо е един човек да може да опрости греховете на друг човек или да освободи от тях, т.е. да неутрализира или да прекрати хода и развитието на породените от дадената простъпка причини. И корените, и следствията на тези енергии са извън човешката власт. Колелото на причинността, пуснато в действие, не може да бъде спряно нито с разкаяние, нито с опрощаване на греховете даже срещу заплащане. И все пак е дадена формулата – прощават ти се греховете. Но даже на последователите е казано – вземи своя кръст и върви след мен. В очите на наркомана стои печатът на самоосъждане и падение. Греховете, т.е. постъпките, предизвикващи тежки следствия, налагат върху духа, който ги е допуснал, печата на обречеността. Повредените души могат да се познаят по очите. Причината и следствието са свързани с права линия. Допускащият грешка нанася вреда преди всичко на себе си. Самонараняването на своя микрокосмос може да се нарече предосъдително действие. Известно количество грешки може да предизвика спиране еволюцията на духа, което ляга тежко върху съзнанието с плочата на безизходността. Учителят не освобождава от следствията на простъпките, произнасяйки указаната формула, а от натиска на товара, пречещ на духа да се движи по спиралата на еволюцията. Именно отхвърляйки тежестта, парализираща духа, освободеното съзнание се устремява по пътя на възхода, но взимайки кръста, т.е. кармата на извършените деяния със себе си. По такъв начин се говори не за опрощаване на греха, а за освобождаване от неговата власт над съзнанието, пречеща на съзнанието да се движи. Печатът на обреченост се сваля от духа чрез властта на учителя и духът, изправяйки се, може да продължи прекъснатия път. Тази възможност се дава на всички, даже на разбойника и блудницата. Под влияние на светлината на учителя човек придобива възможност да се устреми духом, без оглед на товара върху плещите си. Човек придобива най-голяма свобода, свобода да се издига духом без оглед на нищо. Само така може да се разбере изкуплението и изкупителната жертва на Спасителя. На всеки го е даден път и възможност да отхвърли веригите, пречещи на движението. Изкупена и унищожена е безизходната затвореност на кръга, обричаща човечеството на застой и регрес. Жертвата е принесена, за да могат хората да възхождат. 422. 3 септември. Тъмните не дремят и са готови да се възползват от всяка грешка, от всяка пукнатина, за да нанесат вреда. Около призваните хора може да се наблюдава особено раздвижване и набъбване на тъмните противодействия. С всички пособи те се опитват да проникнат в сферата на непосредственото обкръжение, изпращайки хора с малко съзнание, които им служат поради невежество, а самите тъмни се крият зад тях. Тъмното внимание е признак за силата на растящите огньове, тъй като горящият пламък и светлината привличат и тъмнината. Нужна е бдителна зоркост за разпознаване на противниците на светлината в техните опити да нанесат вреда. Бил е зададен въпрос на тъмните поробители – какво ви трябва от мен? Отговор не е последвал. Защо? Защото на тях им трябва да ви унищожат на всяка цена. Но владиката е на стража. Той може да допусне изпитание, за да види и разбере силата на тъмните въздействия, но щитът е на стража винаги. 423. Връзката с пространствения огън се установява съзнателно, т.е. реакцията на микрокосмоса на въздействието на огнените лъчи на светилата се улавя явно. Човешкият организъм с цялата му сложност може да се разглежда като многострунна арфа, на която лъчите на далечните светове свират своята космическа симфония. Центровете на човека съответстват на центровете на космоса и съзвучат с тях в съответствие с настройката на индивидуалната човешка арфа.
Въздействието на лъчите върху различните организми не е еднакво. Но особено голяма е разликата в степента на тяхната съзнателна реализация. Всички психически процеси в човека се извършват под въздействие на лъчите. Така наричаните настроения, усещане на подтиснатост, подем, лекота или болест, зависят от пространствените въздействия. Разбира се, влияят и непосредствените обкръжаващи условия. Но даже и степента на тяхното влияние се обославя от състоянието на организма, настроен или разстроен от далечните лъчи. Също немалко значение има и влиянието на съчетанието от магнитните условия на момента. Ако облачността се отразява на центровете, то какво да се говори за температурата, атмосферното налягане и така нататък. Човекът е тънко чувстващ апарат, реагиращ на всичко и в тези реакции трябва да можете да се ориентирате. Ако всички причини се виждат в разстройството на стомаха или поредната неприятност, то хоризонтът на причините, обославящи психическата дейност на човека и сложността на неговия възприемащ апарат, ще стане тесен. Съкровената астрология се занимава с взаимодействието на лъчите и огнените центрове. Законът за съзвучие и съответствие стои в основата и микрокосмосът, като подобие и отражение на макрокосмоса, става основа на разбиранията на човека. Човекът не е само вече част от света, но и висше звено от веригата на космическите съзвучия. Тъй като дори и полското цвете може да се смята за проява на съзвучието на неговите елементи с силата на пространствените лъчи. За да не изглежда това твърде отвлечено, може да напомним, че растението е преди всичко събирател и кондензатор на лъчите на Слънцето или огъня на пространството. Но се кондензират не само лъчите на Слънцето, но и на Луната и звездите. Способност да ги кондензира притежава всичко живо и всяка материя. Това явление е недостъпно за груби изследвания, но паметта на природата, фиксираща всички видове лъчи, служи като доказателство за възприемчивостта на материята. Вещите, предметите, камъните и живите същества фиксират в себе си всичко, ставащо около тях и тази способност няма нищо общо с обикновената памет. Камъкът няма мозък, но гърлиците нерядко запечатват кръвта и събитията, съпровождащи техния живот. Отраженията на обкръжаващите явления или лъчите на средата се фиксират от материята на предметите, които също така, както и всичко съществуващо са седмични по своя състав. Разгадката трябва да се търси в нейните на материята висши състояния. Седмични са лъчите на светилата, седмичен е и човекът. Съответствието или съзвучието се извършва в ключа на седмичността по пътя на комбинация на елементите, съответстващи на всеки. Цветът, звукът, атомите, всички са седмични по същество, притежавайки пет допълнителни тона, звука и така нататък. Лъчите се комбинират или разпределят, бидайки възприети, по съответствие между състава на лъча и възприемащия център, т.е. човека или растението, или животното и се осъзнават според степента на неговата изтънченост. Но независимо от осъзнаването те все пак се отпечатват, запазвайки се в тънките слоеве на материята. 424. 4 септември. Така става винаги. Чудната способност, придобита с цената на дълги години усилия, труд и устременост, става обичайна и губи своята значимост. Строежът на окото е чудо. Но към това чудо сме привикнали и никой не мисли за него. И всички са започнали да се взират, но да не гледат, да гледат, но да не виждат. Така също и способността за възприемане и запис може да загуби неповторимата свежест на своята изключителност и покривайки се с налепа на всекидневието да загуби част от своя пламък. Опростенчеството е враг на пламенната йога. И най-чудните достижения са помътнявали под неговата смазваща ръка. Да съхраним духа на необикновеността във всичко и да не позволим на сивия дракон да тържествува. Той ще направи всичко сиво. Трябва да се усилва и задълбочава процеса на общуване, за да могат изпращаните мисли да се леят плавно и да се отпечатват върху страниците. Нека съзнанието да се посвети изцяло на часа на общуване, не позволявайки на мисълта да се отклонява настрани. И светилникът, водещ процеса в сивата тъмнина на ежедневието, нека да бъде победният образ на владиката. И в третото око, и в сърцето, и пред земните очи, и върху листовете на тетрадката, и там, далеч зад планините, нека да продължава да стои пламтящият лик, озарявайки мрака на ежедневието и осветявайки пътя. Трябва да се постигне това, че водещият образ да стане реален двигател на живота. Не в откъснатост,
а в сливане с светлината се твори таинството на общуването. Църквата е изобретила много таинства, но най-главното не е видяла. А без него, макар и слабо и едва забележимо, е невъможен възходът. Ликът твори със своята сила и свързва устременото сърце с неговия носител. Укрепвам даденото по-рано, за да не загуби таинството на общуването, чудния пламък и непредаваемата свежест на новината. Какво ново под слънцето? Нищо. Вечно нов е само учителят. За да се запали огън, трябва да се разрине пепелта, да се оголят въглените и от тяхната незагасваща червена жрава ще се роди новият огън. По същия начин трябва да се отхвърли пепелта на ежедневието, тъй като под нея е огънят. Огънят на сърцето се опазва внимателно и грижливо от външни въздействия. Всички учения говорят за огнената съкровеност. Как по друг начин да се опази съкровището от неговото потъпкване? Огнената стихия, бидейки най-активна, предизвиква яростното въздействие на всички останали стихии, а следователно и на целия живот, тъй като животът се изгражда от стихиите. 425. Сине мой, победата се достига в ежедневието и в това е подвигът. Трябва да се утвърди живота там, където навсякъде царства смъртта. В царството на смъртта, в това царство, където всичко е смъртно, се утвърждава огненото семе на живота и неговият пламък се поддържа с всички сили на духа. Да се позволи той да загасне значи да се загуби всичко. По този начин подвижникът се превръща в огнехранител или огнен хранител на съкровения пламък на живота. Изопачените религии са създали култа на смъртта, а ние утвърждаваме култа на живота. Животът, това е огън, принесен на земята и съзнателно опазван от неговите носители. Огънят може да се укрепи и усили с правилно действие, т.е. законно, т.е. съответстващо на структурата на пламъка. Да предположим, че някой иска да усили своите огньове, но пребивавайки в състояние на боязлива, суетлива угодливост. В този случай действието и устремът, бидейки антиподи, явно се неутрализират един друг. Но ако състоянието на съзнанието бъде мъжествено, спокойно и твърдо, пламъкът ще укрепне и ще се усили съответно на степента на напрежение на тези качества. Така действията, думите и мислите могат да бъдат израз на огнената същност на пламъка и обратно, негови рушители. Така състоянието на сърцето и съзнанието създава условия или благоприятстващи огньовете, или способстващи за тяхното угасване. Съответствието или координацията между вътрешното състояние на съзнанието и неговото външно изразяване представлява основа на поведението на ученика. Това не означава да се разкриеш целия, но това показва известна степен на достоинство на духа, утвърждаващ своята непреходна ценност, не подчинявайки се на условностите на измислените човешки връзки, свързващи ръцете и краката на хората. Трябва да се носи своето в живота и да се утвърждава своето, а не да бъдеш ветропоказател на чуждия вятър. 426. Има правда човешка и правда космическа. Първата е относителна и зависи от стъпалото на еволюция на съзнанието, втората е неизменна във вековете. Правдата на лъча на владиката е вечната правда на битието. Затова сливането с лъча означава сливане с истината. Нейната степен е ограничена от възприемащото я съзнание, обаче върху нея стои печатът на мъдростта на учителя. Колкото по-малък е примесът на личен елемент във възприятията, толкова по-чиста е същността на възприеманото. Трябва да се устремите към това личният елемент да бъде отстранен напълно и съвършено. Ако ученикът може да произнесе формулата «не аз, а учителят, пребиваващ в мен», той говори, тогава са близки вратата на чистото познание. По такъв начин основно условие на познанието си остава все този същия завет – отвърни се от себе си. Това е цялата същност на самоотхвърлянето. На това самоотхвърляне човек се учи в живота, забравяйки себе си в любимия труд. Щастието от любимата работа е благословие за труженика. Труд не за себе си, а за общото благо и научилият се да се труди в негово име е на правилния път. Човек утвърждава себе си не с произнасяните думи, а с делата. И действието за общото благо е по-високо от всички останали човешки дела. Правилният път довежда до истинската цел. И вехтият човек или егото на човека се разтваря в огньовете на озарения трудов подвиг. Никакви старания и усилия няма да дадат това огнено следствие, както времето, прекарано в напрегната светлоносна работа в името на всички и за тяхното благо. Постоянството на светлоносното нагнетяване ражда и поддържа огньовете на центровете. Затова утвърждаваме славата на озарения труд.
И за това не са нужни никакви особени знания, книги или постижения на окултната мъдрост. Просто и лесно, забравяйки себе си, човек се устремява по пътя на творческия труд, влагайки в него цялото си сърце. Огромно е значението на труда в работата по пробуждане на огнените центрове. И ако помраченият, ненавистният, робският труд убива огньовете и умъртвява духа, то радостният труд е огненосен. Трудът не е даден като проклятие на човека, а като благословия. Разбирайте труда широко. Именно огненото напрежение, съпровождащо работата, ще даде нужната степен на светимост. По степента на тази светимост може да се определи полезността и на работата, и на работника. Такъв труд представлява благословия за пространството, тъй като разсейва обкръжаващата тъмнина. Благословен е трудът, пораждащ светлина, който и да го твори. Ценим тружениците, светулки и им помагаме в светлата работа. И на учения, и на инженера, и на работника помагаме в техния труд за оздравяване на планетата. Земните названия нямат значение. Отборът на духовете в стана на светлината става по светлосянката. Трябва да се обикне трудът като такъв и може да приучите себе си да вършите радостно всяка работа, даже скучната, даже неинтересната и даже чуждата на духа. В това е дисциплината на духа. Ще се пазим само от човеконенавистната работа. Радостта в труда е достижение на духа. Ще се трудим светло и радостно, какъвто и да е самия труд. По-добре е да преживееш тежък живот с песен, отколкото да затъваш в излишък в безжизненото пресищане. Говорим за несвършващата победна творческа песен на труда. Трудът е основа на творчеството. Творчеството е цел и предназначение на човешкия дух. Огненото творчество е съдба на човека и човек идва до него през земните трудови дела. Стъпалото на земния труд довежда до стъпалото на космическото творчество. И ако в началото озореният труд е безличен, то в края е безпределността и необятността на пространственото творчество. Така малките искри на трудово напрежение се разгарят в огнения пламък на пламтящия микрокосмос, творящ нови форми в пространството на светлината. Сияйна е целта на трудовия подвиг. 427. 5 септември. Владиците творят плана на еволюцията на човечеството, създавайки нейните форми във висшия свят. Планът, уплътнявайки се, се спуска в тънкия свят и вече след това се осъществява на Земята. Принципът е от тънкото в плътното, от невидимото във видимото. По този път твори и човек. Само че неговото творчество обхваща слоевете, достъпни за съзнанието. Така низшето съзнание не се издига по-високо от астралния план. Но същността на процеса е същата, от невидимото във видимото. Отначало се създава представата или макетът на това, което е замислено, а след това умствената представа се облича в плътни форми. Мисълта се осъществява винаги, рано или късно, притегляйки елементи от плътната материя. Трябва да се познава тази непреодолима сила на мисълта. Волята на човека, бидейки от огъня, притежава творческа сила. Затова този, който познава процеса, може да осъществява своите творчески начинания, знаейки, че законът действа безотказно и неизменно. Формата, пусната в пространството, ще се облече в желания вид и осъществяването рано или късно, но ще настъпи винаги. Мисълта ще се въплати в плътни форми. Не трябва да се моли или убеждава никой за нищо. Трябва само да се мисли ясно, отчетливо, определено и спокойно, като се знае неизбежността на изпълнението. Колелото на изпълнението винаги ще се дотъркаля до указаната цел, давайки желания резултат. Разбира се, колебанието, неувереността, неяснотата и съмнението ще вложат себе си в набелязания план и ще предадат на замисленото своите свойства, често неутрализирайки и затъмнявайки основната мисъл. Затова е нужна абсолютна, непреклонна вяра в неизменността на космическия закон. Огнената воля се подсича в корен и се парализира от неверието. Стихиите са пасивни. Даже огънят се подчинява на волята на човека. Оформянето на явленията на бъдещето е в човешката воля. Бъдещето е пластичен материал за творческата воля. Нито в миналото, нито в настоящето е възможно да се измени нещо. Но пластичната същност на бъдещето подлежи на оформяне от волята, която привежда в движение мисълта и отлива желаните образи. Около тях се коагулира невидима материя, уплътнявайки се до тогава, докато не приеме видими форми. Смисъл може да се създаде всяко положение и комбинация от елементи в пределите на закона, проектирайки я в бъдещето, за да стане някога това бъдеще момент от настоящето.
Хората творят несъзнателно, затова техните създания не са силни. Но архатът познава неизменността на закона и може спокойно да твори така, както иска неговата воля. 428. 6 септември. Някъде някога някой е казал, аз не мога това или онова. Това не е вярно. Човек може всичко, може да изтърпи, да издържи, да понесе и да направи всичко. Не става дума за фантастични неща, а за пределите на възможностите на духа, нямащи граници. Потенциалът на човешкия дух е неизчерпаем. Например, могат да попитат до какви предели може да расте човешката воля и кой е видял тези предели. Или къде е пределът на мъжеството или на спокойствието, или на любовта, или на предаността. Къде е пределът за натрупване на психическа енергия на духа? И ако Ковалевска е решавала мълниеносно сложни математически задачи, то представлява ли тази способност крайна и по-нататък от нея, и по-високо от нея може ли да прекрачи човек? Или къде е пределът на еволюцията на човечеството? От какво е ограничено знанието и въобще има ли то граници? Вече е указвана безпределността на качествата и възможността за тяхното неограничено развитие. Всички тези неограничени от нищо възможности за развитие на духа са показател за неговия неизчерпаем потенциал. Човекът може да бъде разглеждан като процес на разкриване или разгръщане на този мощен потенциал на духа, нямащ граници. Затова да се спираш на някаква степен на достижение в каквото и да било ще бъде най-голяма грешка и престъпление против огнената еволюция на съзнанието. Безпределността е разлята навсякъде. Всяка форма на живот представлява временен разрез или аспект във времето на своето безпределно изразяване. Безпределността не е ограничена от нищо. Следователно растежът, развитието и разгръщането на огнения потенциал, скрит под всяка временна форма на живот, представлява път на неизменността. Всичко се намира в движение, разширявайки и нараствайки формите на изразяване, обличащи всяко зърно живот или духомонада. Кой ще отрече, че е било време, когато единствената форма за изразяване на плътния свят на Земята са били атомите, ограничени в своето проява от това, което по-рано се е изразявало с условното наименование на явленията на неорганичната химия. Атомите съчетавайки се са господствали, показвайки определена степен на еволюция. След това са етапите на растителния и животинския живот, завършващ с човека като преходна форма към висшата негова, на човека, проявява. Ако се вземе микрокосмосът на примитивния човек, все още само започващ да развива дар и речи съвременния човек, то разликата в психическия багаж на единия и другия ще бъде поразяваща. Даже инволюцията на духа, в смисъл на падение в тъмнината, показва придвижване и развитие в злото, наистина ограничено по своя потенциал, както и всичко, което върви против еволюцията. Но прогресът към благо, т.е. процесът, вървящ в съответствие с космическите закони и плана на космическата еволюция на битието, е безграничен. Наистина може да се каже, всичко се устремява в безпределността, към безпределната проява и утвърждаване на заложения във всяка искра монада огнен потенциал. До известна черта този процес протича безсъзнателно. И само в човека, достигнал определена степен на знание, той може да стане съзнателен и насочван по желаното русло в желаното направление и за достигане на точно набелязаната цел. Планът на еволюцията се утвърждава от владиците. И учението, давано от тях, разставя вехите и знаците на пътя, по който безопасно и безпогрешно може да се придвижва човечеството в безпределността, разгръщайки своя огнен потенциал именно в необходимото направление и в съответствие с своето космическо предназначение. Малкото съзнание може да се ограничи с извършването на добри дела и молитви, тъй като и това е благо. Но просторите и възможностите на космическата еволюция на човечеството са безгранични, неговият път по звездите и неговото блестящо огнено бъдеще като сънаследник на космическите логоси разширява съзнанието до границите на безпределността и прави човека сътворец на космоса. Трябва да се види във всяко качество, във всяко чувство, във всяка способност на човека този потенциал от безгранични възможности и способности за развитие и изтънчване, нямащи край. Всичко е само начало, длъжно да даде неизбежни плодове, както е неизбежно движението на светилата, многократни и богати като зърната за посев. Ненаситният за познание може да се успокои. Някога и някъде кълновете на знанието, залагани от него сега, ще дадат обилни прорастъци, размерите, богатството и разнообразието на които той даже не може и да се представи.
Може да се учиш от всичко и винаги, залагайки съзнателно семената на бъдещите кълнове, даващи винаги урожай 1:5, 1:10 и 1:повече. Космическото лоно, в което пребивава човек, прилича на огромно поле обилно напоена, плодородна земя. И всички начинания на човека дават неизменен урожай. И колко е важно сеячът, който е също и жатвар, да сее семената в съзвучие с изискванията на еволюцията. Тъй като полето на жътва се намира в микрокосмоса на самия сеяч, обогатявайки го с радостта на космическите достижения. Кой би поискал да изпълва своята същност с шипове и бодливи плевели, също носещи плод? Може още да се добави, че процесът на посева и жътвата в човешкия микрокосмос протича непрекъснато, непрекратявайки се нито за миг. Конвейерът от сеирба и жътва в човешкото съзнание действа постоянно. Но когато зърната се подбират съзнателно и с разбиране за отговорността и закона за причините и следствията, тогава може да се каже, че човек е взел еволюцията на своя дух в своите ръце. Законът е извънредно прост. Доброто зърно дава добър плод. Причината и следствието са еднородни по своята същност. Говорим за съзнателното зараждане на творимите причини. Владиците са творци и създатели на цял свят от причини. Пораждайки определени причини, те неизменно женат точно определени от закона следствия. Възможно е да чакат хилядолетия в зависимост от продължителността на зърната. Зърната на причинността са обусловени от сроковете, ключовете от които са в ръцете на техните творци. Владиците залагат зърната за определен срок. И трябва да се разбере, че лостовете на залаганите възможности са в ръцете на човека. Че бъдещето принадлежи на него, че стопанин е самият човек, че той може да го планира по свое усмотрение, завъртайки необходимия лост и залагайки желаната причина. В своя микрокосмос човекът е ваятел на неговото бъдеще. И не само на своя, но и на микрокосмосите на човеците. Хората са дотолкова свързани, че не могат да не си влияят един на друг. Това влияние е огромно и невидимо. Огромна и неизбежна е взаимната отговорност. И всеки, който е познал повече, по-добре и по-високо, е длъжен да научи и другите. Всеки познал основите на еволюцията е длъжен да извести за нея кръг от хора, размерите на който съответства на ширината и височината на неговото съзнание. Това е законът на архатите. Законът на архата е закон на вечното даване. 429. Знай, вярата е непреодолима мощ. Вярата е знание на това, което не знае мозъкът, но знае сърцето. Вярата е огнено знание на недостъпното за земните чувства и за интелекта. Бидейки огнена същност и бидейки огнена сила, тя представлява знание на духа. В своите огнени дълбини духът не може да се заблуждава, затова вярата е познание на истината. С вяра са се творили велики дела и подвизи, понякога изискващи цял живот. Затова вярата може да бъде наречена двигател на живота. Опитното познание е резултат от вярата, тъй като преди да се познае трябва да се повярва във възможността за знания. Може да я наречем ключ към съкровените врата за постигане на живот. За да се постигне в живота известна редица от явления, трябва да се повярва във възможността за тяхното съществуване и във възможността за тяхното достигане. Лъчът на владиката няма да стане реалност до тогава, докато призналият неговата мощ не го осъзнае в своето съзнание. Може ли да се говори на отричащия за пробуждане и развиване на огнените центрове? Вярата е път на висшето познание. Може да се върви и без нея, по пътя на явния опит, но това няма да бъде път на архата. Трябва отначало да се повярва във възможността и достижимостта на недостижимото, преди то да се достигне. За отричащия пътят е затворен. Признаването на възможността за нещо вече е известна степен на неосъзната вяра. Може ли да се допусне и да се разбере цялата мощ на иерархията без вяра? Човек вярва в това, което допуска съзнанието. Съзнанието допуска чрез силата на сърцето. Мозъчната вяра е нездрава, мозъчната вяра има нищожна цена. Затова повярвалият след чудо е ненужен, тъй като остава в стана на невежите. Огромна е вярата, основана на личния опит, но огнената вяра е по-силна. Без нея даже опитното знание изсъхва, но когато огънят на вярата гори ярко, то разцъфтява пищно. Без нея даже даваните огнени знаци слабо осветяват съзнанието, бързо угасват и се забравят. Затова с всички сили трябва да се утвърди в себе си вярата, този огнен двигател на живота. Трябва да се вярва независимо от всичко и въпреки всичко, даже от очевидността, даже от собствените очи. Говоря за огнената вяра в своя владика.
Когато тя гори с ярък неугасим пламък, тогава няма нищо, което би могло да сломи героя. Ако искаш да преминеш като герой през живота без да се колебаеш и да се отклоняваш, вярвай на своя владика. Чудесата не дават плод. Колко чудеса са съпровождали пътя на великата жертва и той е бил самотен и изоставен от всички в минутите на огромната нужда. Затова даже и чудото не убеждава. Но вярата е знак на събуденото сърце, сама по себе си вече чудо, което е над всички останали чудеса, тъй като свидетелства за огъня. Вярата може да бъде наречена пламък на сърцето, горящ въпреки обкръжаващия мрак, или светлина, която свети в тъмнината. Вярата е гаранция за получаване и осъществяване на това, в името на което гори нейния огън. Вярата е предвестница на огнения опит. Устременост към далечната цел не може да се роди без вяра в далечната цел. Мощта на съкровеното знание се достига с вяра. И ти, действащ в моя лъч, преди да действаш си повярвал с огнено сърце на владиката. Покажи разбиране на безпределността на мощта на огнената вяра. Нека да расте мощта на двигателя. За нея няма предели. Вярата може да нараства и да се укрепва съзнателно. Вярвайки в мощта на владиката укрепваш своята мощ и своята сила, и правиш силата на владиката своя сила. Утвърждаваш неговата сила, но утвърждавайки я в него сам ставаш нейн притежател. Затова вярата премества планини. На пръв поглед трябва да нараства силата на учителя, когато ученикът я утвърждава, но нараства именно силата на ученика. Така се разпалва чудесният огън на сърцето, непобедим от нищо. Тъй като дарът, поднесен на мен, възвръщам стократно. Почитането е от същия корен. Почитайки учителя утвърждават себе си хилядократно. Трябва да се разбере тайната на взаимоотношенията на учителя и ученика. В огнен подем ученикът устремява цяла редица енергии към учителя, на почитането, на любовта, на предаността, на самоотвържеността, и тези дарове, поднасяни на учителя, се превръщат в огнени сили на неговия, на ученика, собствен микрокосмос. Затова казвам, няма да взема нито обол, но ще въздам стократно. Даровете, поднесени на учителя, са огньове, разпалвани в своя микрокосмос. Не на мен е нужна огнената вяра, а на вас, нямащите огньове. Аз, владиката, утвърждавам огнената мощ на вярата. С вяра в мен ще достигнеш до всички врати. 430. 7 септември. Сутринта. Ще си отидат, както казах, но им дай време. Прекалената скорост ще разруши. Изтънчването се заключава в това, че съзнанието се научава да възприема скритите свойства на вещите и явленията. Цветето не е ограничено в формата. Неговата миризма е вече невидимо свойство, излъчванията също. Съчетанията на елементите на стихиите, съставляващи цветето, също не се виждат на повърхността. За лечебните свойства на някои растения е известно, но за окултните им свойства знаят не много. Така свойствата на явленията, подобно на плаваща ледена планина, в по-голямата си част са скрити под видимата повърхност. Тайните на металите, както и тайните на растенията ще представляват предмет за изучаване от науката на бъдещето. Нейните основи са скрити в периодичната скала на системата от елементи с техните 7 основни и 5 допълнителни елементи на всеки период. Цвят, вкус, миризма, тегло, честота на вибрациите или число на колебанията, или биенето на сърцето на всеки атом, т.е. числото на неговите удари в секунда, представляват основание за различията в техните свойства. Тези същите признаци, но усилени от наслояванията на обвивките на зърната на растенията и техните особености, а главно излъчванията, съставляват сумарно своеобразието на неговите качества. Растенията също така, както и всичко живо, се различават по стихиите, принадлежейки преимуществено към някоя една от четирите. Ако розата или кедърът са представители на огнената стихия, то папрата или трепетликата явно не принадлежат към нея. По стихии се разпределят и химичните елементи, хората и животните, и по своята принадлежност към една или друга стихия съответстват един на друг, състоящи се в своя строеж от родствени елементи. Обикновено болестите се предизвикват от нарушаване равновесието на материята на стихията и нейният недостатък се попълва от съответния вид лечебно растение или минерал. От тук следва, че да се познават окултните или скрити свойства на минералите и растенията е извънредно важно. Годишният цикъл има две точки на равноденствие и два полюса – зима и лято.
Така също и периодът на химичните елементи има две обособени групи. Слаба четвърта, преходна и група на неутралните газове, съответстващи в цикъла или периода на годината на точките на пролетното и есенното равноденствие, и полюси, т.е. елементи с най-силни метални и металоидни свойства. На пръв поглед какво общо има между периодите на годината и периодите на химическите елементи? Но законът за съответствието е ясно изразен в тях. Ако вземем разклонено дърво, клоните на което са се навели към земята и представяйки си неговите корени с короната си навлизащи и разклоняващи се в земята, и линиите на магнитните сили на обикновената стоманена пластинка магнит, ясно очертавани от железните стърготини върху хартията, поставена над него, то ще бъде ясно забележимо, че корените и листата, подобно на железните стърготини, също се разполагат по линиите на невидимите магнитни сили или аурата на дървото. Тъй като атомът е магнит, растението е магнит, човекът е магнит, магнитните свойства на които се усложняват и които се разклоняват в хода на издигане на живота по стъпалата на развитието на формите. Но всяка форма на проява на духомонадата, в което и царство на природата тя да се проявява, представлява магнит, обкръжен от магнитното поле на нейните излъчвания или аура, т.е. линиите на магнитните сили. Линиите на магнитните сили или аурата на магнита може да бъде явно видима при опита с стърготините, но при особени условия тя може да бъде и фотографирана. Аурата на растенията, животните и човека може да се улови в миризмата, обкръжаваща ги като сфера. Излъчванията на растенията вече са били фотографирани. С снимките на човешките излъчвания вече се провеждат опити. Тайната на магнита и законът за съответствията позволяват да се приближим към тези явления непредвзето. Установявайки общата за всички форми магнитна основа на тяхната същност, може постепенно да се премине към анализа на това коя от четирите указани точки на периода или на кръга явление, или на кръга на формата на аурата се явява преобладаваща. Четири точки, както в периода на годината, има във всяко явление. Но в метала калий преобладават огнените свойства, както и в розата и следователно техните излъчвания съдържат в себе си преимуществено огнени елементи. Делението на съществуващите форми на органичен и неорганичен живот по стихии ще бъде основа на нова наука. Преобладаването в дадена форма на материята на една или друга стихия ще се определя по цветовете на излъчванията или по аурата с апарати, сходни по принцип с съвременните тинтометри и колориметри, но с по-сложно устройство. Фотодиагнозата ще бъде нов метод за определянето на болестите. Всеки атом притежава спектър с определен цвят. Материята не може да се отдели от нейното цветово изразяване, тъй като цветът е аспект на битието на материалния свят отгоре до долу, във всички фази на неговата проява. 431. Защо можем да говорим без да се повтаряме за постигане сливане на съзнанията? Защото степените на това сливане са твърде различни. И всяка нова представлява задълбочаване и разширяване на старата. При приближаване към фокуса на светлината напрежението на лъча се усилва. По този начин приближаване означава усилване на напрежението. Усилва се честотата и степента на колебания на съзнанието, докато то не достигне огнено напрежение и не стане самото огнено. Съзнанието преодолява земната неподвижност, рефлексивността на водната стихия, неустойчивостта и колебанията на въздуха и се асимилира напрегнатостта на пламъка. Стихиите се побеждават в съзнанието на етапи, изразяващи тяхната същност в една или друга степен или техните съчетания. Вездесъщата стихия на огъня е най-висша. Съзнанието, утвърдило свойството на пламъка, става пламенно звучащо, т.е. способно да съзвучи с огъня на напрежението на аурата на владиката. За да достигне това съзнанието се извисява, издига се, напряга своите огньове до степента на съзвучие с съзнанието на водещия учител. От тук като най-необходими условия напрегнатият устрем, острата възприемчивост, зорката бдителност и общото състояние на напрегнатост на целия организъм. Организмът трябва да бъде доведен до такова състояние, когато той е винаги под напрежение и на штрек. Всички струни на арфата на духа трябва да бъдат натегнати, т.е. напрегнати и тогава те могат да звучат. Опиянението на безделието и инертността е непознато и недопустимо явление в ученика. Трябва да се обикне състоянието на постоянно пределно напрягане. Това не е проклятие, а благословие и най-кратък път към владиката.
Състоянието на суетливо безпокойство и дребна заетост трябва да се превърне в работно състояние на постоянното огнено напрегнато спокойствие. Напрежението не е състояние на суетливо безпокойство, а именно напрежение на спокойствието или напрегнато спокойствие. Силата на напрегнатото спокойствие ще роди най-чудесните огньове на духа, сияещи с красотата си и даващи отлагане на светозарни кристали в същността на човешкия микрокомос. Суетливото безпокойство дава дребни нечисти пламвания, проблясващи и бързо затихващи, лишени от сила, но равно горящият пламък на напрегнатото спокойствие е прекрасен. И колкото той е по-силен, по-величествен и по-невъзмутим, толкова по-близо достига и се доближава той до царственото спокойствие на владиката. Качествата на духа трябва да бъдат усилвани и напрягани безпределно, за да може духът със своите огньове да се доближи и да влезе в съзвучие с огнената аура на владиката на пламъка. Нима е възможно да се доближиш до носителя на огъня и да зазвучиш в съзвучие с него на стъпалото на обикновеното еснавско съществуване? Оплакването от безпокойствата и ударите на живота, непредизвикващи появата на непоколебимо спокойствие, е съдба на дребното съзнание. Трябва да се обикнат непрекъснатите и непрекратяващи се удари на живота, раждащи чувството за огнена мощ на спокойствието. Това е силата, увенчаваща постиженията на духа. Гениалните вождове са проявявали своята сила при най-напрегнато спокойствие във вихъра на събитията. Подвизите се извършват във величието на спокойствието. Да се прояви величие на спокойствието на гребена на страшната вълна на земните събития ще бъде деяние на подвиг, достойно за велик дух. Величието на духа се утвърждава в подвига. Напрегнатото спокойствие на върха на човешките безпокойства вече е подвиг, преддверие за велики деяния. Тайната на спокойствието е тайна на овладяване на огъня и победа над огнената стихия. 432. 8 септември. Изострянето на способността на възприятията също няма предел. Тънкият процес на оформяне или кристализация на мисълта протича в бдителната съсредоточеност на съзнанието. Лъчът на мисълта на учителя по подобие на лъча светлина на прожекционния киноапарат пада върху екрана и само екранът на съзнанието може да даде и дава нужното изображение. Качеството и чистотата на екрана играят много важна роля. Добър е сребърният екран. Този тон на излъчване на съзнанието е особено ценен за отчетливостта на възприеманата мисъл. Сребърната аура е показател за висша степен на възприемчивост. Разбира се, екранът трябва да бъде чист от странични отражения и форми. Колебаещата се повърхност на екрана на съзнанието по подобие на вълнуващата се повърхност на водоема изцяло изопачава образа, предаван от лъча. Законите са еднакви във всичко. Съсредоточеното напрегнато състояние на съзнанието предава на екрана напрегнатост на спокойствието, сякаш обтягайки неговата повърхност и изключвайки възможността за неговите колебания под въздействието на движенията в околната среда. Възприятието става в един ключ или тон, отклонението от който нарушава цялостта и стройността на предаваната тема. Разбира се, процесът изисква особено напрежение на самоотвържеността, тъй като не отвърнал се от себе си, не забравяйки себе си не може да се доведе възприятието до нужната степен на изостреност и безпогрешност. Изпраща се ясно оформена мисъл и силата на лъча е напрегната съответно на енергията на активния полюс в необходимото състояние. Пасивният полюс на възприемащото съзнание също трябва да бъде приведен в състояние на пълна готовност. Привеждането на собственото съзнание в състояние на необходимата готовност изисква известна тренировка, навик и изостреност. Отначало най-трудно от всичко е да се отстрани влиянието на въздействието на нещата от непосредственото обкръжение. Пречи всичко, нахлувайки в съзнанието и нарушавайки стройния ход на отпечатваните мисли. Напрежението на вибрациите на обкръжаващата сфера трябва да се преодолее в съзнанието, каквото и да става. Астралът особено бурно реагира на същите тези пречещи условия, нанасяйки със своето вълнение особено силна вреда. Колебанията на астралната обвивка се привеждат в пълно мълчание и подчинение, иначе възприемането е невъзможно. Откъслеците от дневните мисли като глутница гладни кучета се нахвърлят върху съзнанието, опитвайки се да го отвлечкат от поставената цел. Те също трябва да се изгонят твърдо и решително. Творящият образ на владиката трябва да господства в съзнанието, изразявайки със себе си същността на лъча.
Необходим е също защитен кръг, опасващ мира космоса с стена, заграждаща от проникването на нежелателни същности. Но главното условие е яркото осъзнаване на изпращания лъч. С това в пространството се създава силен фокус на притегляне на енергиите от определен порядък и процесът на възприемане протича законно. Необходимо е също да се въведе в процеса състоянието на ясна определеност. Съзнанието отрано сякаш постави рамки или вехи на условията за възприемане. Това може да се извършва различно във всеки отделен случай. Понякога може съзнателно да се усили усещането на близостта на невидимия учител, понякога може да се придаде сила на напрегнатия устрем. Силното желание да се оформи мисълта, помислена по-рано, също дава явно следствие. В светлината на лъча желанието на сърцето лесно кристализира в съответните форми. Степените и формите на възприемане могат да бъдат много разнообразни. Съзнанието не може да се ограничи в своето изразяване до извървяните пътища. Може да се окажат облегчаващи условия, но да се приемат щампи значи да се поставят букви. Но фокусът е необходим. Даже в случай на пространствен проводник охраняващият лик ще бъде устойна моста към безпределността. Той фокусира енергиите на съзнанието, не позволявайки им да се разлеят в неопределеността и да се устремяват неизвестно на къде. Защото и в пространството съществуват своите тъмни бездни. Но йерархията е като сребърен път в пространството на светлината. Едно може да се каже, няма граници на предела за устременото законно съзнание. Законно значи в единение с йерархията. Получава се възход по стълбата на светлината и знанието, а не безцелни блуждания в тъмнината. Мнозина блуждаят, защото са забравили за светлите видения. Във величието на безпределността без йерархията човешкото съзнание поради своята незначителност се губи и задавя в многообразието на срещаните явления. Водещата ръка на йерарха извежда съзнанието по стъпалата, поставяйки го в условия, съзвучни на нуждите на духа и изискванията на преминаваната степен на развитие. Законността на възхода се утвърждава от йерархията. 433. Лъчите на живота преминават през изпитаното сърце. Обикновеното сърце не може да ги лови, тъй като са тънки. И на обикновеното сърце лъчите от необикновена енергия не се изпращат. И над тях имаше лъч, казва преданието. Лъчът е дар от владиката на този, който върви след него. И сам владиката върви в лъчите на живота на своя владика. Висшата светлина се проявява в лъчите. Лъчът е форма на изразяване на светлината. Формата все още не разкрива неговото съдържание, тъй като неговата дълбочина е неописуема. Науката за светлината и науката за лъчите е още в най-зачатъчно състояние. Висшият свят се проявява под формата на лъчи, излъчвания и цветни образования, недостъпни за земното око. Лъчът на владиката, представлявайки форма на изразяване на висшия свят, вече на земята въвежда съзнанието на този, на когото се изпраща едно във висшите сфери на надземните светове. Магнитът на духа на йерарха създавайки притегляния определя пътя на духа в световете във всички обвивки и сфери на неговото пребиваване. Притеглянето по висшия лъч действа извън физическата форма и не се ограничава от времето на живот на физическата форма. Затова поставянето на съзнанието в фокуса на лъча на йерарха представлява високо достижение на духа. Разбира се, моите лъчи изпълват целия свят, разбира се, подобно на лъчите на слънцето те озаряват и добрите, и злите. И всеки получава според съзнанието. Не става дума за лъча с специално предназначение, осъзнаван от този, на когото е изпратен. Изявените приемници или съдове за приемане на светлината на лъчите на владиката предполагат избрани чество, тъй като званите са много. По лъча действат само най-близките, макар че моите лъчи насищат аурата на земята. Избрани чеството е показател за такава степен на изтънчване или разреждане на организма, когато асимилацията на висшите тънки огнени енергии става достъпна. Това не е произвол на висшите сили, а законно заслужен дар от еволюцията за духа, разредил плътността на материята на своите обвивки с години упорит труд и усилия в продължение на дълги векове сътрудничество с един от великите учители. Награда, заслужена за редица тежки, пълни с изпитания животи, изпълнени с преданост и наситени с любов към един път за винаги избрания водач. Изпращаният щит е изковаван с хилядолетия. Затова казвам, ще вдигна щит за моите любими. Затова казвам, правото на синовство е неотменимо.
Затова притеглящият лъч действа мощно и със своята сила преодолява временността на преходните земни условия. Съзнателното пребиваване в него и усещането на лъча на владиката в себе си са плодовете на изпращеното щастие. Лъчът е неизмерим според земните мерки, но неговото следствие се проявява извън времето и над трите. Той дава явни следствия и в земния живот, но извън видимостта и главната негова сила, донасяща плодове в надземното, е в невидимите светове. Насъщният лъч, изпращен на ученика, става негово дишане, храна и живот. Хлябът ваш насъщен ви се изпраща сега в лъчите, но хората са глухи и слепи към пространствените съкровища. Натегнатата струна, вибрирайки, звъни, но гнилият пън не звъни. Той е и тъп, и глух, и гнил. Звъни дори доброто дърво, но прогнилият пън е безнадежден. Вратите на познанието са отворени за всички. Лъчите са за всички. Елате и вземете даровете на еволюцията. Съзнанията на много са готови, но не знаят как да се доближат. Пречат за учените мъртви формули. Кой ви е изковал вашите вериги и грижливо ги е надянал върху вас, за да не се докосне светлината на висшите светове до вас и да не разруши царството на обкръжаващото ви невежество? Лъчът, разбиващ веригите на невежеството на неволните затворници, зове в царството на светлината. Лъчите на светлината са над земята, но към тях трябва да се устремите доброволно и съзнателно. 434. 9 септември. Утвърждавайки и задълбочавайки желаното качество създаваме неговия вековен кристал. Човекът притежаващ мъжество някога го е натрупал, т.е. събрал и го е съсредоточил в своята същност във вид на отложени в чашата енергии. Енергиите се отлагат във вид на кристали. Това е и събираното съкровище на камъка. Човекът, който съзнателно развива и утвърждава в себе си качества, кристалните отлагания на които или кристализираните енергии на които се съхраняват завинаги в зърното на духа, се нарича събирач на съкровища. Радостно е да се осъзнава, че усилията изразходвани за събиране никога не пропадат даром, а всяко, даже и най-малкото, дава частица от кристала на съкровището. Знаем как нарастват кристалите в съответната среда и знаем как в условия на насищане почти мигновено може да израсте кристал, ако са спазени условията за натруване, т.е. състоянието на наситеност на средата. Следователно ако съзнанието е наситено с желание за утвърждаване на дадено качество, то условията за насищане с него сферата на микрокосмоса и неговата кристализация ще последват неотвратимо, тъй като инертността на обкръжаващите условия се подчиняват на огнената воля. Противодействащите воли лесно се неутрализират, т.е. този който е с нас знае, че той е винаги победител, тъй като е в лъча. Съзнанието, отъждествено с владиката, не може да се преклони пред противодействието на чуждата воля. И настъпва момент, когато всички сили, и добрите, и злите започват да служат на победителя, за да може той да събира победно огненото съкровище. И тъмнината без да знае това служи за крайното тържество на светлината. Кристалът на желаното качество нараства в този момент, когато качеството се утвърждава в приложение, т.е. в живота, пораждайки енергията, нужна за процеса. Затова за ученика няма отвлечени качества. Всички те се утвърждават върху живота и в живота. Огнената устременост винаги поражда условията, нужни за нейното осъществяване. Затова събирачът на съкровища никога не се връща с празни ръце. Колкото по-силен е устремът, толкова по-богати са събраните находки. И когато се говори за мощта на спокойствието или за огъня на мъжеството не повтаряме вече казаното, а даваме възможност да се задълбочат те с нови придобивки, за да може да се увеличи кристалът, вече заложен и растящ в чашата. Процесът на постоянно нарастване на съкровището на камъка може да се превърне в начин на живот и цел на всеки ден. Ставайки сутрин може да се попиташ, какво да направя днес, за да преумножа своето нетленно богатство? Как да го опазя от разхищение, тъй като и това е възможно? Как и с какво да ускоря неговия растеж? Условията на благоприятстващата среда, създавана от съзнанието, могат да установят свой ритъм на нарастване, установявайки закономерността и тогава случайностите на живота и неблагоприятстващите обстоятелства няма да влияят върху ритъма на натрупването. Огненият победител не може да бъде играчка на случайните съчетания и преходни влияния. Пътят е неотклонен и прав. Усещането на процеса на отлагане на творящи енергии в чашата и нарастване на кристала може да се направи явно осезаем, тъй като правилното действие носи със себе си радост на духа, която съпровожда всяка находка.
Равновесието, проявено сред вихрите, се съпровожда с радостта на удовлетворението от правилно извършеното действие. Тъй като невидимо, но явно, новото постъпление е обогатило страните на кристала. Невидимите процеси на изява на качествата на духа в сложната лаборатория на микрокосмоса са също така реални и жизнени, както и всеки химичен процес. Само че тази химия е химия на тънките енергии и елементите, които им съответстват. Те са материални и съществуват реално, но в сферите на висшите измерения. Целта на човешкия живот на Земята представлява задачата да се събере съкровището на камъка, т.е. да се съберат елементите, нужни за проявяване живота на духа в надземните сфери. Безсмъртието се утвърждава при наличие на събрано съкровище, тъй като то е нетленно, извънвременно и не подлежи на унищожаване. Пчелите събират мед от различни цветове по-малко, но събират огромни запаси от него. Така и съкровището на чашата се събира с всекидневен и неуморен труд, труд съзнателен, труд целеустремен, труд с хилядолетна продължителност. Искам да кажа, няма по-висока задача от тази да се събира кристалът на безсмъртието, тъй като камъкът представлява сгъстен огън и светейки в обкръжаващата тъмнина служи като светилник. Събирачът на съкровище не върши лично дело, а общо човешко. Така събираното знание дава явни отложения, проявени в свойствата на кристализираните енергии. Качествата са магнити за притегляне на великото знание, тъй като камъкът е могъщ магнит от кондензирана светлина огън. 435. Да, сине мой, явленията от живота идват и явленията от живота си отиват, но аз пребивавам вовеки. Затова основата на живота се изгражда не върху тях, преходните, а върху мен. И как може да се полага основа върху това, което днес го има, а утре заминава в забрава? В бързотечния твой живот, в неговата постоянна смяна на явленията единствено аз съм вечен. Измениха се теченията на реката, появиха се нови острови, измени се картата на света, изчезнаха цели държави и народи, смениха се десетки поколения хора, техния език, обичай и наука, аз, далият моето учение преди 2000 години, все така неизменно съм с вас сега, както и тогава, както и по-рано, дълго преди тези дни, както и по-нататък, в далечните бъдещи векове. Опитваха се да ме затворят в златни ризи и да ме погребат под тежестта на скъпоценни камъни, но аз не съм там, в каменните сводове, а в живота, сред хората, близък и достъпен за тях, когато сърцата им са отворени за моите лъчи. Защо моите думи, че аз ще пребъда с тях, са отнесли в задоблачните висини, защо са ме иззели от живота и са ме отстранили от своите дела, когато аз стоя незаспиващо на стража на човешките дела, готов незабавно да дойда на помощ на всеки, обърнал се към мен с цялото си съзнание? Хората са забравили пълнотата на обръщането, изпаднали са в половинчатост и се е раздвоило тяхното мислене, загубвайки фокуса на единната основа на живота. Дори очите не могат да виждат, ако загубят фокуса за съсредоточване или има два, или няколко такива. След загубата на фокуса последва чудовищно изопачаване на целия видим обкръжаващ свят. Такъв хаос и изопачаване на действителността настъпва тогава, когато е загубена единната основа и средоточие на битието, веригата на иерархията, водеща планетата. В живота на далечните светове иерархичното начало си остава все същата нерушима основа на живота. Формата за проява на човешкото битие, утвърдена космически, се изразява с формулата – едно стадо и един пастир. И за вашата планета този пастир, водещият иерарх, съм аз. Искам да обединя човечеството в единно семейство на народите. С огнените завети на учението на живота искам да събера в едно разпръсналите се и блуждаещи в мрака на невежеството синове на Земята. Обединител на съзнанията и иерархът – водач. Шестата раса, раждаща се в огън и буря, се появява на Земята под обединяващото знаме на единния водител. Знамето на света, дадено от владиците, представлява знаме на владиците, символ, обединяващ човечеството върху основата на разбирането на трите свята, сега сливащи се на новото стъпало на съзнанието в един свят, единен по същество, но троичен в проявите. Това ще бъде и основата на новия свят. Новото разбиране на човека на Земята и в световете ще бъде ново стъпало в еволюцията на земното човечество. Фокусът на постъпателното движение на всички народи на Земята ще бъде съсредоточен върху мен и моята звезда ще оказва мощно, явно и победно пътя на човечеството. 436. 10 септември.
Човекът, вдигнал ръка, трябва да я отпусне, отвори ли я уста, трябва да я затвори, влезли я във водата, трябва да излезе от нея, заговори ли я, трябва да замълчи, започна ли я действие, трябва да го завърши, т.е. извеждайки своя микрокомос от определено състояние, трябва да го приведе отново в изходно положение или да възстанови нарушеното равновесие. Кармичният процес се проявява в това, че започвайки определени действия и довеждайки ги до определена точка, човек създава с това необходимост да го изчерпи до край, докато нарушените от него изведени от състояние на равновесие енергии или стихии не влязат в бреговете, т.е. до тогава, докато следствието, породено от причината, не се изчерпи изцяло върху този, който го е породил. Страната на следствието може да бъде къса или дълга в зависимост от условията. Човекът, достигнал Северния полюс, трябва да премине през целия път до точката на назначението и обратно. Действието се заражда, усилва, развива се, достига кулминацията, върви към снижаване, отслабва и накрая съвсем затихва. Цикълът или кръгът на действието е завършен, действието е завършило, донасяйки своите следствия. Работниците израждат дом, издигат фундамента и стените, тече процесът на строителство. Домът е завършен, започва процесът на разрушаване, докато в края на краищата на мястото на съществуващия дом не се окаже купчина развалини, за да изчезнат и те без следа от лицето на земята след някакъв промеждутък от време. Кръгът на проява на всяко действие е краен. Тези кръгове могат да бъдат малки и големи, кратки и продължителни, обхващащи цял живот или няколко животи. Зърното на действието вече съдържа в себе си кръга на неговата проява с една или друга продължителност. За малкото съзнание целият негов живот и всички негови действия преминават през малък кръг или малки кръгове, според своя род. Кръговете на живот на голямото съзнание се разширяват надалеч, обхващайки маса хора, цели народи и цели епохи. Друг път породеното действие се губи далеч напред, обхващайки цели хилядолетия. Подвигът на великата жертва е бил действие на кръг с огромен диаметър, обхващащ със своята окръжност цялата Земя, до края на нейната еволюция и живот. Кръгът на действие, движейки се във времето, образува спирала, стръмнината на която зависи от много условия. В случая с човешкото съзнание тя може да бъде стръмна или полегата. В зависимост от бързината на неговото развитие тя може да заведе духа в точката, превъзхождаща много пъти по височина от правната точка, може и само малко по-нагоре, може да доведе и до тази същата точка, образувайки вече не спирала, а кръг. А в случай на регрес или нисходяща спирала да се спусне даже и по-надолу, започвайки спирала на инволюцията. Важно е да се отбележи това, че всяко явление, движейки се по кръг или спирала, винаги идва до началната точка или сливайки се с нея, или бидейки разположено над нея. Еволюцията на явленията се измерва с разстоянието между изходната точка и следващата аналогично разположена над нея върху спиралата. Всичко се връща към своето начало, но в по-висока плоскост, като единствено застоят не дава подем на явленията по спиралата. Като се знае закона за придвижване на явленията във времето, може отрано да се предвидят фазите на развитие на всяко действие, като се помни точката на равновесие, към която то трябва да дойде или по-скоро, която то трябва да премине в своето постъпателно движение, тъй като завършвайки кръга или спиралата то не може да спре, а започва нов цикъл на проява върху по-високата плоскост. Спиралата на дните и нощите не може да се прекъсне и завършеното и изчерпано действие служи като зърно или прототип на следващо действие, но не на същото, а обогатено от опита на неговото предшестващо. По такива спирали, аналогични в своите кръгове на проява, преминава животът на всяка форма, която съществува под слънцето. Подаден пръстен на сипралата може да се види нейното движение във времето и да се предскажат всички фази на проява на нейния следващ пръстен, всички точки на който са аналогични, но не тъждествени с точките или формите на проява на живота на пръстена или отрязъка на спиралата, който го предшества. Затова е много полезно и поучително да се изучават явленията на даден кръг или отрязък, за да се разберат аналогичните прояви на следващия след него. Във времето това ще бъде явна и безпогрешна прогноза на бъдещето, тъй като законите на спиралата си остават неизменна форма за проява на всичко съществуващо. Говорейки за големите кръгове и цикли от живота на Земята и човечеството, е възможно да се приложи законът за аналогиите на великата еволюционна спирала и към тях.
Законите за спиралата, както закона за полярността, се проявяват навсякъде, тъй като върху тях се основава живота, тъй като те представляват форма за изразяване на живота. Колкото по-високо са пръстените на спиралата един от друг, толкова по-стремително върви еволюцията на даденото явление. Съзнанието на архата се съсредоточва в уста на спиралата и се издига нагоре, и се изкачва, без да влиза в допир с външните и пръстени, без да се слива с тях, а само съзерцавайки техните фази. Това е състоянието на съзнание, изразено с формулата – да бъдеш в света, но не от света. Централното положение на съзнанието позволява да се вижда целият кръг или всички кръгове на спиралата, не отъждествявайки себе си само с една от точките на нейната окръжност, т.е. с краткия момент на настоящето, което в даденото място и в дадения момент от времето се придвижва към бъдещето. По такъв начин съзнанието на архата се издига над времето и неговите фази и може да вижда и да усеща бъдещето като неизменна проява на новите форми на живот върху висшите плоскости на еволюционната спирала. На всяко действие, завършено и приключено, даже на лошото, може да се определи по спиралата неговата по-висша проява, поставяйки го върху по-горната плоскост. Така земната любов може да стане прообраз на своята висша неземна проява. Но отношенията между началата могат да станат поле за изява на висшето надземно творчество или на космическото творчество. Така началата върху плана на светлината проявяват космическото творчество. 437. Когато действието завърши своя кръг и дойде в изходната точка, тази същата или аналогична, настъпва момента на уравновесяване на приведените в движение сили. Моментът на равновесие е този момент, когато волята може свободно да започне ново действие от дадения порядък, когато това начинание ще бъде ритмично законно. Семената на действията могат да се разхвърлят само в определения час. Мъдро е да се знае времето за сеирба. 438. 11 септември. С моята сила се побеждава всяко препятствие. Възможно е да вървиш през живота с силата на учителя. Можеш да не се боиш от нищо и от никого. В него можеш да придобиеш спокойствие. Тъмните нападки няма да се прекратят, но ще бъдат разбивани с силата на защитния лъч. Колко такива имало и колко ще бъдат. Те също служат на придвижването, укрепвайки зоркостта и находчивостта. За да бъде войнат винаги в готовност, той трябва да знае, че врагът не спи. Инструментът не ръждясва при работа и плугът блести. Бездейността на мускула предизвиква неговото умъртвяване. Най-доброто работно състояние на микрокосмоса е неговото постоянно напрежение. Трябва винаги да бъдеш на стража и на щрек. Тъмните използват често именно неочакваността, за да нанесат вреда или да нарушат равновесието. От очаквания удар можеш да се защитиш, но само постоянната бдителност позволява да се отрази неочакваният удар. Да отслабиш напрегнатостта на заградителната мрежа значи да отдадеш себе си в жертва на случайностите и човешкия прозвол. В лабораториите стокове с високо напрежение вниманието и напрегнатостта на работниците не отслабват. Хората са обкръжени с още по-мощни тънки енергии и те трябва да могат да ги управляват. Техните удари по човешкото естество могат да бъдат болезнени и разрушителни, особено когато са насочени от зла воля или представляват нехармонизирани енергии на човешкия организъм. Зарадителната мрежа е най-добрият щит от въздействия, но тя трябва да се държи в порядък и готовност. Непокореният астрал често поставя своя притежател в опасно и беззащитно положение. Пламвайки, той отваря заградителната мрежа, оставяйки в нея празнина и отдавайки невнимателното съзнание на милостта на победителя. По отношение на защитеността трябва да се знае, че затвореността, изолираността и сдържаността поставят психическия апарат на човека извън досегаемостта на готовите да се вкопчат ръце. Ненужното и вредно откриване на себе си за чуждото съзнание създава канал за въздействие, затова мълчанието е по-добро от сребро и по-добро от злато. Хората обичат на всичко казано да поставят точката. Защо трябва да превръщаш себе си в обект на нежелателни възможности? По-рано хората са се оттегляли в отшелничество. Сега се утвърждава отшелничеството в духа. Кое е по-трудно? Отшелничеството в духа в обикновения земен живот изисква особено напрежение на зорката бдителност и постоянната охрана. В сферата на микрокосмоса странични не се допускат. Съзнанието обкръжава себе си с бронята на духа. Запомнете, спокойствието е най-добрият щит, равновесието е непробиваемо.
Тежък е обратният удар на тъмните енергии, сблъскали се с бронята на равновесието и отхвърлени назад към своя породител. Пребивавайки в състояние на равновесие може да се отблъсне всяко нападение на тъмните. Чупливите обвивки не издържат на силата на равно горящия пламък. Така задача на ученика се явява охраната на своя микрокосмос от вредните човешки въздействия и влиянието на ображаващата среда. Лекомислието на приспаното внимание не е качество на ученика. Трябва да се разбере, че самата същност на земния еснавски живот ръмжи и противодейства на носителя на светлина. От тук и необходимостта от охранително състояние на съзнанието, непрекъсвано нито за миг. 439. Съзнанието на носителя на светлина винаги принадлежи към по-висша плоскост, отколкото съзнанията на хората, които го заобикалят и неговите съвременници. В това е неговата трудност и в това е неговия подвиг. Все едно човек от висша раса да е сред диваци. Това е така и в действителност, тъй като съзнанието на адепта може да изпревари общото развитие на човечеството с цял кръг, а в редки случаи и повече. Налага се да се живее сред натиска на низшите съзнания. Тази тежест на обкръжаващото несъвършенство се налага да се носи не само от тях, висшите, но и от всеки висок изтънчен дух. Там където низшето съзнание чувства себе си като риба във вода, изтънченото съзнание се задъхва и страда. В своето развитие той прекрачило далеч напред и на него му се налага да се върти в грубите, несъвършени и несъответстващи на неговото ниво условия. Затова носещите доброволна мисия в тежките условия на земния живот извършват земен подвиг. Наличието на чистилище на земята особено усложнява изпиването на чашата с отрова. Трябва да се разбере страданието на развитото съзнание в менгемето на недораслите. Често се задава въпроса, кога ще бъде по-леко? Нима може съзнанието, издигайки се и изънчвайки се, да направи пътя по-лек? Дори единствено само изтънчването само по себе си заставя да се чувства остро тежестта на несъвършенството на ниската плоскост на съзнанията. Но през чистилището трябва да се премине, чашата с отрова да се изпие, натискът на ниската сфера да се изтърпи и да се излезе победител от това непрекратяващо се стълкновение на висшето с низшето. И не само да се победи, но и според силите да се издигне общият уровен на човешкото мислене. Както боксирът тегли след себе си шлепа, забавяйки своя ход, така и служителят на светлината полага всички свои енергии на служенето на общото благо. Леки подвизи няма, няма също така и лек живот за тези, които следват владиката. 440. 12 септември. Добре е да се твори моето дело с мисъл необвързана от земни връзки. Добре е когато висшата мисъл не е отцветена от примесите на земните мисли. Земните мисли носят върху себе си всички признаци на своята бързопреходна природа. Те са също така кратки, както и земните дела. Но те притежават сила и обкръжават съзнанието с плътна завеса, понякога толкова плътна, че висшата мисъл отскача от тази изолираща плоча като топка от стена. Контактът, общуването и сътрудничеството стават невъзможни. Съдът, донесен за напълване, вече е препълнен до край с продуктите на земния нагар. Необходимостта от земни мисли докато човек е на земята е очевидна. Земните мисли са нужни, но обмисляйки и изпълнявайки работата и делата, които животът поставя пред всеки човек и за които трябва да се мисли, е нужно да се научите тутък си да освобождавате от тях съзнанието. Цялата беда е в това, че след времето, действително необходимо за земно мислене, се проточва дълга ненужна опашка от мисли като облак газ след неисправния автомобил, отравяйки обкръжението. Особено прилепчива е тази ненужна опашка, когато нужните делови мисли са отровени от дребните житейски емоции на огорчение, страхове, обиди, неприятности и други преживявания, свои и чужди. И особено с раздразнение. Получава се сиво кафяво мътно кълбо, обкръжаващо като плътна обвивка човешкия апарат. Трябва да се приведе собствения мислителен апарат в пълен порядък. Трябва да се вършат земните дела, отделяйки им необходимите мисли. Трябва да се мисли за земното толкова, колкото това изискват обстоятелствата. Бързо, отчетливо, съсредоточено, но не повече. И приключвайки незабавно да се спре потокът мисли, пренасяйки ги върху друго. Трябва да се научите да държите съзнанието свободно и отворено, не претрупвайки го сота след си от ненужни мисли, а главното – с емоции, тъй като емоциите правят мислите неотделимо лепкави. Денят може да бъде прозрачен, чист,
Звънлив ясен или тежък, сив и намръщен, или безнадеждно есенно дъждовен, или безпокойно ветровит. Настроението на деня е фон, на който се проявяват дневните дела. При контрол над мислите волята трябва сама да установи нужния фон. Когато този фон се явява служенето на владиката, той всички земни дела в дадения ден ще бъдат отцветени с основните оттенъци на фона, както земята при изрева на слънцето от лъчите на неговата светлина. И вече на този фон животът може да изпълнява своите земни симфонии. Служенето ще бъде основа, върху която се тече рисунъкът на деня. Целеустремеността на съзнанието ще позволи и ще научи, преминавайки през живота, да не се покриваш с тежките непрегорели частици плътна материя. Материята на плътните земни мисли често е инертна и малко подвижна, притежавайки голямо тегло и теглейки надолу. Съзнанията, облечени с нея, неизменно затъват в лепкавата атмосфера на низшите слоеве. Всяка мисъл има определено направление. Мисълта за нова дреха или покупка, или жилище, или книга е свързана с предмета, с който тя е заета. И ако мисълта се устремява само към земни предмети или дела, той съзнанието привързва себе си здраво с тях към земята. Ще се учим да излизаме от плътната сфера на земните притегляния. Обвързаните съзнания не могат да се движат. Обвързаността на съзнанието е смърт на духа. Затова е важно да се установят моментите, когато съзнанието се отдалечава изцяло от земните дела и всецяло се устремява в света на явленията, не свързани с делата на непосредственото обкръжение. Хората ходят на кино, на театър, на разходка, почиват. Необходими са същите такива разходки или полети на мисълта в надземните сфери. Хората твърде дълго са привързвали себе си към земята, устремявайки се към земята. Острието на устременост на мисълта сега трябва да бъде насочено извън пределите на обичайния кръг на съзнанието. Учителят набелязва обектите на устременост. Учението отваря широк хоризонт за мисълта, показва огромно поле за прилагане на нейната енергия. Ограничения сна в скомътен свят на човека се разрушава, за да може той неограничен да вижда света. И лостът, извеждащ съзнанието от ограничения в неограничения свят, ще бъде мисълта. Анализът на всяка мисъл точно показва от какво се състои тя, с какво е свързана и на къде води. Повече не може да се оправдавате с незнание и неразбиране на дребнавостта, загнилостта и затворничеството на тази сфера, в която живее обикновения човек. Учителят иска да освободи съзнанието от робството на низшите мисли с помощта на висшата мисъл. Низшата мисъл прилича на задух от тежък кошмар. Висшата мисъл е крилат вестител на свободата на духа. Мисълта е двоостра сила, и тъмничарка, и освободителка. Нейният характер зависи от направлението. И престъпникът, и подвижникът, и двамата се ползват от услугите на мисълта. Страшната сила на отдавнашните многовековни земни притегляния може да се неорализира само с мисъл. Задача пред човека е да победи притеглянето на земята. Лунното наследство той изживява, но то е минало. Земята е настоящето и за това да се победят нейните привличания е особено трудно. Учителят призовава в стана на победителя всички, които не искат да бъдат роби на духа. Призивът е безплоден за обикналите своите окови. Призивът е насочен към искащите свобода. 441. Ще смятаме, че нищо, което е позволено от волята на учителя, няма да ви отмине. Охраната на лъча предполага охрана в предела на условията, необходими за придвижване. Охраната не само не освобождава от уроците, които трябва да се изучат, но напротив, способства за тяхното преминаване. В разбирането на лъча влиза осъзнаването на това и преклонение на егото пред волята на учителя. Грижата на лъча не освобождава от нужните изпитания, но способства за това, че те се преминават бързо и систематично. Оплаванията и недоволството показват неувереност в силата на лъча или нежелание да се съгласиш с решението на водещата воля. Ако има вяра в мощта на иерархията и грижа на учителя, то нима може да има място за страх и безпокойство? И ако те са на лице, то има ли вяра? И ако има опасение от угрозата на изпитанията от някакъв порядък, то къде е преклонението на своята воля пред водещата воля? Следователно опасенията, страхът и безпокойството, независимо от всичко ставащо вън, са безусловно недопустими и изискват пълно и неотложно изкореняване. Тяхната вреда не е в това, че те обременяват и помрачават съзнанието, а в това, че те поставят под съмнение мощта на иерархията и вярата в загрижеността и силата на водещата ръка. Бъдете спокойни във вярата, е заветът на учителя към учениците.
Спокойствието се проявява не само в сдържаността и обуздаването на себе си, но също и в несломимата увереност в незримата охрана на лъча, която не може да бъде разколебана от очевидността и всички страхове на обкръжаващите хора, привикнали да се боят от всичко и винаги, тъй като не познават учителя. Спокойната вяра в незримата мощ на владиката е достигане на известно сепало на съзнанието. И външните условия ще продължават да тързаят с безпокойства, притеснения и привидни нещастия, докато кристалът на сияйната вяра в силата на учителя не заблести с всички свои страни и смирението на своята воля пред висшата воля не стане явно качество. Малко ли нещо и някак би могло да бъде, ако... Но даденото условие за живот в дадения момент при дадените обстоятелства е най-доброто за достигане на резултатите, набелязани от учителя. Затова те трябва да се използват изцяло, проявявайки неизбежните качества. Ако учителят казва, трябва да се премине, значи трябва да се премине именно през това. Ако той казва, трябва да се изтърпи, трябва да се изтърпят именно даваните условия. Утвърждавам, всичко ще послужи за благо, ако увереността в силата на водещата рука не се разклати. На пръв поглед нима е голяма вредата от малкото съмнение, но апостолът Симон Петър е започнал да потъва и е можел да стане жертва на стихията, тъй като още не е бил изживял съмнението. Стихиите веднага развърят своята паст и са готови да погълнат отстъпника от неизменната, непоколебима и все побеждаваща вяра в учителя. Този, който иска да бъде победител, трябва винаги да проявява вяра в нашата мощ, вяра ярка, огнена, победна. Малко ли неща могат да се случат, но владиката винаги с мен и ще опази, давайки най-добрия път, така си казва ученикът и израства в своята сила. Има малка правда на очевидността и има висша правда на невидимия свят. Не в човешката очевидност, а в нея огнената сила, изковаваща съдбите на хората. Да се слееш с нея означава да се носиш победно напред на всички платна погребените на вълните на бурното море, използвайки силите на обозданите стихии за придвижване. Съзнанието, слято с владиката, обръща всички сили на противодействащите стихии в полза на своя огнен устрем. 442. 14 септември. Сине мой, ако искаш да бъдеш още по-близко, приложи усилие. Без труд и усилие нищо не се дава. Всичко може да се достигне, но изразходвайки съответното количество енергия. Ще помогна, но приложете усилие. Енергиите, влагани в усилието, са магнитни. Помощта идва законно, съчетавайки се с силите, изпратени предварително от съзнанието срещу моя лъч. Ухото, възприемащо звука, е пасивно, но тази пасивност е активно напрегната, т.е. съзнанието е активно съсредоточено за възприемане. Без наличието на сила, насочена към възприемане, ухото нищо няма да чуе. Възможно е да не чуеш цял разговор, провеждан наблизо, ако съзнанието е съсредоточено върху нещо друго. Затова при възприемане двата полюса или двата центъра на съзнанието са активни. Само че активността на възприемащия полюс носи пасивен характер. Пасивната устременост, нужна при възприемането, е трудна именно поради своята двойствена същност. Ако тази активност премине в обикновена, собствените обичайни мисли изпълват съзнанието и ако тя не бъде строго ограничена от устрема към учителя, то земните мисли, неизвестно откъде дошли и случайни, обилно ще се влеят в отворения приемник. Ето защо много се говори за рамките, установяващи русло за мисълта, за чистия екран на съзнанието и останалите необходими условия. Медиумите също възприемат, но с низшите центрове, отваряйки себе си за всяко тъмно низшо влияние. Разбира се, учителят би могъл да опази, но приемникът обикновено е толкова замърсен и обхванат от черни докосвания, че неговото очистване е нецелесъобразно, тъй като не изключва ново завладяване и замърсяване. Затова по-рано медиумите са били държани при храмовете само до тогава, докато не са напускали неговите стени, но е стигало само един път да напуснат охраняващите стени и повторният достъп им е бил забраняван безусловно. Бидейки без охрана и заразен от контакта с низшите слоеве, приемникът се е оказвал вече негоден, привличайки тъмните влияния. Като правило медиумът е човек, лишен от воля. Колкото повече тя е подтисната, толкова по-интензивно протича възприемането. Волята на йога, напротив, се напряга огнено в момент на огнено възприемане, стоейки на охрана и дозор на невидимия проводник.
И ако лъчът на учителя е винаги над ученика, то, след установяване ритъма на възприемане в определените часове, може да се достигне такова състояние на съзнанието, когато може да се възприема във всеки момент по желание, ако съзнанието позволява. Опитите с изпращане на мисли във всяко време на деня и нощта ще се повтарят все по-често и по-често, но без да нарушават обичайната работа на деня или на съня. И накрая съзнанието ще достигне такава висша плоскост, в която и ще пребивава постоянно, не бидейки завладявано от потока земни мисли, но творейки земните дела, без да затъва в тях мислено. Отричането от земното ще стане постоянно състояние на съзнанието и двойствеността на формулата да бъдеш в света, но не от този свят ще бъде разбрана и усвоена жизнено. Трудно е на първите стъпала, когато се борят земното и небесното, но когато равновесието е установено и точката на срединното средоточие е намерена, съзнанието без вреда за себе си и без да се обременява може да насочва своя лъч в земния свят или висшия свят по желание без борба. Така отново идваме до ловията за равновесие на духа, където се уравновесяват духовното и материалното, проявявайки аспекта на двойственото в единното и единство в двойствеността. Двата полюса на единната вещ са приведени в хармония и отворени за познаващото съзнание. 443. Няма да съжаляваме преминавайки през живота в тежки уловия. През живота трябва да се премине, какъвто и да е той. Лесно ли, трудно ли, не е ли все едно, ако духът знае своето предназначение. И по пътя се случват преходи, леки и трудни. Има и опасни нощи, когато опасността дебне на всяка крачка. Но трябва да се достигне до целта. Не трябва да се спираш, нито на стръмнината, нито на края на пропастта, нито на тясната пътечка. Спирката, нощуването и отдихът могат да се направят в благоприятни условия. А по пътя трябва да се върви без да се задържаш, тъй като и пътят е срочен и е желана далечната цел. Достигна ли я го чака и покрив, и топло, и уют, и грижа. Наистина, тя не изоставя и в трудния път, но да се премине той трябва със своите крака, макар и в лъчите на грижата. Бих искал да посрещна по-скоро, но има предел на човешките сили и издържливост, и трябва да се достигне с ненакърнени сили. Много смятат да вървят по път постлан с цветя, забравяйки, че върху камъните не растат цветя и пясъкът на пустинята на живота е безплоден. Закаленият дух се устремява напред сурово и твърдо, знаейки за неизбежността на земния път, без да се спира и без да се смущава от нищо. И през това трябва да се премине, си казва закаленото сърце, преодолявайки поредната задача. Нищо не е случайно и ако жизнената шарка се получава с особен рисунък, то не е ли неговата цел поредната находка? Трудността на всички нови условия се заключава в това, че те трябва да се асимилират, да се настроят хармонично, да се преодолеят и подчинят от устремените токове на волята и при това така, че волята да определи техния тонус. Възможно е да се предаде водещата роля на случайностите на външните условия, но това няма да бъде решение на задачата, тъй като волята на Архата подчинява на себе си хаоса и безпорядъка на външните въздействия. С други думи, поредната задача по преодоляване на всеки нов отрязък от пътя трябва да се осъзнае и осъзнавайки да се излезе отново победител, без да се губи нито за миг направлението и целта. Учителят обича да вижда как нищо не смущава непоколебимата сила на увереността на духа, който знае своя път. Кой и какво може да го прегради? Случайните минувачи или спътниците, или временните комбинации от случайни условия, които утре ще изчезнат като дим заедно с минувачите? Не. Заповядания път няма да бъде преграден от никого и от нищо, ако е осъзната мощта на неизтребимата, неунищожима същност на човека. Подавам ръка. Ще преведа невредимо. Ще достигнем до положеното. Аз казах. 444. 15 септември. Пиши, приятелю мой. За тези, които се издигат след теб по стъпалата на съкровеното знание, тези записки ще имат необичайна ценност. Къде иначе те ще почерпят разгърнатата същност на много закони и ще могат да вкусят от индивидуалния плод на опитните придобивки? Пътят на ученичеството не е нов, но е неповторим, тъй като на Земята няма две еднакви съзнания. Съзвучните съзнания ще почерпят обилно от реалния опит на живота. Всеки ученик е съзвучен с лъча на владиката. Моите деца, родени от моя лъч, принадлежат към един тонов ключ. Те ще се засищат с плодовете на твоя труд.
В момента на кулминация на учението най-близките духове дават редица свои творения, различаващи се по лъчите и принадлежащи към един от лъчите от спектъра на аурата на водещия иерарх. Лъчът на владиката не е едноцветен, а притежава 7 основни тона. Всеки доближил се съответства преимуществено на някой от лъчите и само развивайки тоналност и синтетично съзнание започва постепенно да реагира на вибрациите и на другите лъчи от аурата на учителя, пораждайки само производни лъчи в себе си. Степента и дълбочината на съзвучност на всяко съзнание са твърде разнообразни, от едва отговарящи до пълнозвучни на едно или друго число лъчи. Палорията или пълното сливане на съзнанията дава пълнозвучен акорд. Да съзвучиш със съзнанието на владиката в каквато и да било, дори малка степен, вече ще бъде безусловно благо. И е много важно да зазвучиш. Съзвучни елементи всеки донася със себе си. И трябва да се донесе поне малка частица, за да се установи тона. Не донеслият нищо ще остане глух, сляп и ням към въздействието на лъчите на светлината. Но зазвучалият може да получи, усилвайки безпределно съзвучието, тъй като даже палорията е само стъпало към още по-дълбоко и съвършено сливане. Не трябва да се забравя, че подобно на комета съзнанието на владиката е устремено напред, към нови находки и висоти. И с растежа и възхода на духа на иерарха могат да растат и да възхождат безпределно и тези, които вървят след него. Така утвърждаването на съзвучието е само началото, но начало нямащо край. Степента на достигнатото съзвучие се отразява върху аурата и нейните цветове. Нейната интензивност и напрежение се усилват до тогава, докато не дадат на свой ред явни лъчи. Степента на лъченосната аура е достижение на архата. След това вече следва оформяне и усилване на породените лъчи. Лъченосната аура, символ на достигнато безсмъртие, означава такава степен на кристализация на енергията на съзнанието, когато то става непрекъснато или лъчисто. Лъчът е явление от висшата плоскост на битието, не подлежаща на тези промени на формите, т.е. на смърт, които царстват в земния свят и за това смяната на телата или обвивките не влияе на висшите лъчи. Енергиите на лъчистата аура оказват мощно влияние върху обкръжаващата среда, предизвиквайки противодействие на инертните стихии. Затова борбата с обкръжаващото несъвършенство представлява неизбежна и неизменна съдба на лъченосеца. Той не може да угаси своята светлина. Следователно не може да избегне въздействието и върху земните сфери наоколо. И законът за действие и противодействие влиза в сила автоматично. Това явление е тежко за съзнанието, но изработва устойчивост на аурата, толкова необходима за разтварящото се огнено цвете на духа. Устойчивостта също се утвърждава от духа като форма на изява на отново родените лъчи. Малко е да се даде на пламъка да се разгори. Той трябва да се утвърди здраво, спокойно и равно горящ. Затова всички качества на духа са форма на изява на запалените в микрокосмоса огньове. Качеството не може да се прояви без форма. Неоформеният огън ще даде само мъгляво размито блещукане, но не сила, събрана за нейната проява в живота. Така качествата на духа са форми на неговите огньове. Изкованата форма оформя и кристала, зърното и основата на огъня на дадения център. Огнената лаборатория на микрокосмоса е в действие. Носителите на пламъка вървят през живота, насищайки го с искри светлина. Частици от техните аури, устремявайки се в пространството, оставят в него явни отлагания. Сякаш носителите на камъка оставят един вид канали и сфери от светлина в тъмната и плътна земна атмосфера. Движението на учениците на владиците по земния лик е прокарване на такива светли канали. Така се утвърждава мрежата на светлината, върху самата земя с човешките краки ръка, а над нея са вълните от мисли и светлина, вече не изискващи поддръжка. Мрежата е двойна, и долу на земята, и над земята. Сега надземната мрежа с възлите на предаване се усилва особено, обхващайки по възможност цялата планета. Намерилите съкровището могат да се порадват. Тежкият подвиг да се носи светлина и утвърждаването на нейната мрежа е най-нужно действие, тъй като за Земята този процес на нейното поддържане представлява въпрос на живот или смърт за планетата. 445. 16 септември. Пиши. Стремителността на еволюцията предполага всяка следваща проява на дадена форма на нова и по-висша скала. Колкото и да е малка разликата от предшестващата форма, новата форма представлява натрупания опит на старата форма плюс образуващите се наслоения на текущия живот. Това явление не трябва да се разбира ясно, прилагайки го само към човека или животното.
Всички форми на живот, започвайки от атома, наслояват този опит. Ако едноклетъчният организъм се приучва да реагира по един или по друг начин на външните въздействия и ако с изтичането на неговия живот бързината на неговата реакция на тях се е ускорила с една милионна част от секундата, това е вече прогрес и натрупване на определена способност. Животът на космоса се движи напред във времето, разширявайки се и разгръщайки се. Отлагането на придобиваните в проявите на дадения център на живот свойства от един или от друг порядък става автоматично, подчинявайки се на закона. И само в случая на съзнателната еволюция на човешкия микрокосмос духът може да избира сам нейното направление. Събирането на впечатления и реакции на външните въздействия тече непрекъснато, при което всяко въздействие оставя следа във вид на явни отлагания. Само в случая на съзнателната волева еволюция възниква въпроса, нужни ли са на човека сериите от дадени впечатления, събирани от него доброволно или не. Човек по желание може да отиде в кръчмата, в картинната галерия или на брега на морето. Изборът зависи от него и редицата впечатления, съпътстващи избора, ще бъде следствие на проявата на неговата свободна воля. Привидно кармичните условия изключват свободата на избора и техните следствия трябва да се изчерпят до край. Но даже и при кармичните разчети човек все пак може да избира и да решава да срещне ли той вълната на кармата мъжествено, твърдо и красиво или да се разплеска под нейния удар като мокър кален парцал върху калната замърсена улица, т.е. да бъде притиснат от вихрите на кармата към земята, загубвайки своето достоинство. Значи човек никога не се лишава от свобода на избора. Това е негово неотменимо право. Волята остава свободна винаги, само че да се прояви тя може не на тази плоскост, на която би искал да я прояви човек, а на по-горна. Така свободната воля на духа от двамата разпънати на кръста разбойници се е проявила различно. Съзнанието на единия тя е приковала към тъмнината, в която той си е и останал, а другия е устремила към светлината и е отворила вратата на висшия свят. Двамата са били безсилни срещу железните вериги на кармата и двамата не са могли да ги изменят, но това е само върху низшата плоскост на живота. Свободата на избор все пак е останала за тях и те са я проявили на по-висша плоскост. Следователно във всякакви условия на живота, даже бидейки окован за ръцете и краката от връзките на кармата, на човека се предоставя свобода на избора и висшето решение. Никой при никакви условия не може да отнеме от човека свободата на духа, освен той самия. Даже в случай на най-жестоко обсебване човек е бил приведен в това скотско състояние от своя свободен избор. И тъй, висшето решение се явява неотменимо и възможно винаги и свободната воля може да прояви себе си в неговото приемане. Всички оплаквания от трудност и безизходност на положението са несъстоятелни. Трудно е да си представиш положение по-безисходно от положението на човека, разпънат на кръст и все пак и висшето решение, и свободата на избора, и изходът от безисходните кармични условия е бил намерен и е бил направен правилно. Правилният път е основа на възхода и нищо, и никой не може да отнеме от човека възможността да го избере, никой. Освен самият човек. На низшите стъпала е възможно погрешно да се помрачаваш от привидната безиходност на положението, но пътят на архата, който не познава колебанието, имайки винаги пред себе си и свободата на избора, и висшето решение, е прав. Еснафът може да се отклони от зова заради трудностите и препятстващите условия, но пътят на архата е отворен и огненият дух не познава състоянието на безиходност. Светът на духа е неограничен и решението е в него. Хората търсят свобода там, където тя не може да бъде. Учителят призовава към свободата на духа, която единствено е неотменима и е достижима. За каква свобода може да говори затворникът, затворен в тъмницата на плътното тяло с всичките негови несъвършенства, болести и ограничения? Само приобщаването към пространствения живот може да даде свобода на духа. Само в освобождаването от низшата материя и властта над земното тяло, над тънкото тяло, над менталното тяло се заключава истинската свобода. Само властта над себе си дава свобода. Само подчиняването на трите и овладяването на трите сваля уловния печат от крилата на духа. Само висшето решение довежда до желаната свобода. В тесните земни условия в оковите на плътния свят няма и не може да има никаква свобода. Но аз, победилият света, говоря за утвърждаване на истинската свобода, за огнената власт на духа над трите свои низши обвивки и над царствата или световете, които им съответстват. Аз утвърждавам свободата.
Утвърдих и утвърждавам свободата на духа и в духа с стълбовете на моите стъпала. Устременият към мен да ме последва. 446. Всички енергии на духа, мечти, устременности, мисли, разпилени навсякъде трябва да се съберат в единен фокус на съзнанието и волята, и събраната сила да се насочи към утвърждаване властта над трите. Търсенията в лъжливи направления няма да доведат до целта и изразходват психическата енергия. Защо да се мечтае за въображаема земна свобода и да се предаваш в обятията на призраци, обещаващи несбъдваща се свобода, когато пътят към нея е ясен и прав? Това е освобождението от властта на трите, утвърждаване властта на духа над тях и огнената победа над всички илюзии на земята, астрала и мисълта. Утвърждавам твоята власт и давам пътя към нея, като указвам и най-краткия подход. Събери отново всички сили на духа в едно в неуязвимия, вечен, огнен център. Ти, който си вътре, неизменен, ти си властелинът. Ти и аз, сляти в едно сме непобедими. Както в точката на острието на тарана е съсредоточена цялата сила на удара, така и ти върни своите разхвърляни енергии в себе си, заставайки в центъра на своята същност и като неин център прояви своята огнена мощ не в трите, а над тях. Утвърждавам трите победни лъча. Давам сила и мощ да осъзнаеш своята власт над земния и астралния свят и над мислите. В мен ще придобиеш ти своята сила, с мен ще победиш и достигнеш. Огненото тайнство се излъчва невидимо. Препоръчвам власт на избраника. Какво ни засяга всичко, което става вън, когато владиката утвърждава в теб съкровището на властта и свободата на духа над трите? Във всички дадени условия може винаги да се избере правилното решение. И работата съвсем не е в това какви са тези условия, а в това решението да бъде избрано правилно. Затова центърът на тежестта и отправната точка за мисленето се полага не вън, а вътре. 447. Целта на въплъщението на човека на Земята в дадения живот се заключава в това той да утвърди в своя микрокосмос редица нови енергии, утвърдил ги, да ги събира, за да образуват те кристали от тези енергии, които влизат в състава на неговото тяло като висши отлагане. На събраните кристали огън са неунищожими, явявайки се съставна част на висшето тяло на човека, т.е. на зърното на неговия дух го следват от живот в живот. Енергията кристализира само тогава, когато стане съставна част от неговото същество и представлява израз на неговата същност, т.е. когато тя е утвърдена от него в живота. Не е достатъчно да се каже за дадения вид енергия, не е достатъчно да се помисли за нея. За нейното утвърждаване тя трябва да се прояви в действие, т.е. да се приложи. Вродените качества на човека, пренесени от него от миналите животи, са енергии, кристализирани от него в своя микрокосмос, дали кристални огнени образования благодарение на тяхното прилагане. Така кристалът на мъжеството е резултат от събраните някога енергии. Събирането и утвърждаването в себе си на едни или други качества е кристализация и натрупване на огън. Огнените качества акумулират в своите кристални образования, отлагани в зърното на духа. Антиподи на качествата са техните разрушители или поглъщачи на насъбраните енергии. Така страхът изгаря кристалните образования, опустошавайки съкровищницата. Бдителното съзнание води безпощадна борба с поглъщачите, борба не на живот, а на смърт. Ако качествата като събирачи и даващи живот със своите магнитни свойства строят и утвърждават безсмъртието или живота, тържествуващ над трите низши плана на битието, то техните антиподи, разрушители или поглъщачи на огъня носят със себе си смърт, тъй като, унищожавайки кристалите психическа енергия или огъня на живота правят обвивките на човека празни. Чашата на безсмъртието се изпълва с съкровищата от насъбрани огнени образования или отлагания на огъня. И в това е целта на земния живот на човека. Задачата за утвърждаване на качествата се изпълнява не в името на отвлечената добродетел. Не. Това е въпрос на живот и смърт на съзнанието след освобождаването му от физическото, тънкото и ментални тела или от всяко от тях по-отделно. Без кристала от огън няма да се запали съзнанието в тънкия свят. В огнения свят без събрано съкровище човек е нищо. В него няма елементи, с които той може да отговори на въздействието на новата среда, за която той е глух и сляп. Даже в земния свят ние реагираме на външните впечатления с натрупания опит. Без неговите отлагания обкръжаващите предмети няма да говорят нищо на съзнанието.
зад нашата способност за разпознаване и умението да се ползваме от своите чувства и техните органи се крие опит с милиони години давност. Така и във висшите светове. Само в земния ние се научаваме на много неща, на по-малко, в астралния и още по-малко, в ментала, но в огнения свят учението все още само предстои, тъй като няма достатъчни натрупвания за проява и утвърждаване в него на живота на съзнанието. Затова събирането на огнени съкровища в чашата е най-неотложна задача. Кой ще поиска да влезе нищ във висшия свят и да не направи всичко, което е възможно още тук, на Земята, където се извършва и където е възможно да се прави натрупването на нужните елементи. И хората си заминават от Земята в другите светове натрупали или изразходвали, богати или нищи. Но натрупаното богатство не се оценява в пари. 448. 17 септември. Не трябва да се боите от съчетанията нежелани условия. Тяхната вълна може да се разреже с острието на съсредоточената воля, да се разруши нейната астрална основа. Проявата на страх не дава огнено напрежение, толкова нужно за успешното завършване на процеса на унищожаване на нежеланото явление. В съзнанието за сила и спокойствие волята напряга огъня и лъчът за унищожаване се изпраща в пространството. Така се разрушават тъмните машинации и хитрини. Даже единствено само насоченото острие ще смути нападащия и ще парализира неговата злобна енергия. Но спокойствието на равновесието или равновесието на спокойствието трябва да бъде винаги форма за проява на поразяващия лъч. Днес ще говорим за средствата за защита и поразяване. Трите указани лъча представляват светлина и благословия за приятелите и привържениците на светлия стан. Но за враговете всеки лъч е меч, поразяваща мълния. Защитните свойства на психическата енергия нарастват с растежа на огньовете и натрупването на кристала все начална енергия. Мечът е безполезен в ръката на неумеещия да се ползва от него, щитът е ненужен за ръката не можеща да го държи и за какво е лъкът на неумелия стрелец. Оръжието на светлината е добро в твърда, умела и опитна ръка. Огнената мисъл не познава нито прегради, нито препятствия. Кой и какво може да й противостои, ако тя е изпратена от сърцето, слято с мощта на владиката? Условията и хората са беззащитни срещу лъча. Условията, за това, че бидейки комбинация от стихиите нямат воля, инертни са по същество и представляват само следствие от слаби и обикновено нецелеустремени действия и освен това тяхната астрална същност, форма или основа са отворени и съвършено беззащитни за мислите, насочени за тяхното унищожаване. Що се отнася до хората, то тяхната беззащитност, даже на тъмничките и сивичките, се дължи на тяхното пълно невежество и отричане на невидимата мощ на човека и силата на мисълта. Само тъмните служители от известни степени съзнателно се ползват от нея и с тях борбата е по-трудна. Но и те нямат сили да противостоят на мощта на съзнанието, действащо в лъча на владиката. Осъзнаването на себе си след с огнената мощ на владиката прави лъченосеца съвършено неуязвим за тъмните нападения. Воинстващата тъма е безсилна срещу носителя на камъка. Значи първото условие за защита и нападение е яркото осъзнаване на себе си след в едно с светлината на учителя. Сливането на съзнанията вече само по себе си е непробиваем щит. Второто условие за успеха е в това, че трябва да се осъзнае до край, че тъмнината не е субстанционална и затова не може да се бори с светлината, тъй като тъмнината не може нищо да противопостави на лъча разсейващая светлина. Тъмнината е безсилна срещу светлината, стига само да се насочи лъча в самата нейна маса. Силата на тъмнината е единствено в това, че често светлеещите не могат да дадат нито пламък, нито достатъчно ярка светлина, за да осветят обкръжаващия мрак. Често страхът, боязънта, неувереността, съмнението, колебанието, раздразнението и другите поглъщачи гасят и без това слабия пламък и тогава тъмнината побеждава и тържествува. Тържествува не поради своята сила, а поради недостига, нула на светлина от този, който е искал да се изправи срещу нея. Яркото осъзнаване на своята сила, удесеторена с силата на владиката, яркото знание на това, че тъмнината по самата си същност е безсилна срещу светлината, дава в ръцете на носителя неговото непобедимо оръжие. Затова казвам, изграждайте твърдината на своя дух здраво. Картонената къщичка ще се разлети от първото духане на вятъра и вихърът ще я разпръсне. Построеното върху мен е непоколебима и нерушима основа на цитаделата на духа и цялата земна и отвъдна тъмнина не притежава силата да я разколбае.
Тъмнината не притежава субстанция, тъй като тя е само откъствие на светлина. Тъмнината няма корени в космоса, бидейки частен случай на своята временна проява само на нашата планета. Хаосът не е тъмнина, а материал за творческите сили на светлината. Нямайки корени и основа в космическото творение, тя представлява фантом, призрак, страшен кошмар, възникващ и утвърждаващ се там, където се наблюдава отсъствие на светлина. Хората, отричащи светлината в себе си, хората, не признаващи иерархията на светлината, служат на тъмнината и умножават тъмнината със своето съзнание. Тъмнината е силна с невежите съзнания на двуногите. Отричащите светлината са прислужници на тъмнината. Но осъзнаващият мощта на светлината притежава непобедимо оръжие и непробиваеми доспехи. На поразяващия огнен лъч на архата тъмнината няма нищо, което да противопостави. Затова слабите и беззащитни отшелници и подвижници са се оказвали по-силни от всички сатанински хитрини, ако огънят на техния дух е горял като неугасим светилник. Силата на тъмнината не се заключава в нейната сила, а в слабостта на нейните противници. Затова утвърждавам могъщата победна неуязвима огнена мощ на духа на носителя на камъка. 449. Осъзнаването на огнената мощ на владиката е осъзнаване на своята сила. Утвърждавайки неговата мощ, утвърждаваш себе си в нея. Когато лъчите от аурата на учителя заливат твоето съзнание, можеш да забравиш за своята незначителност и слабост. Осъзнаваното съкровище трябва да се удържи. Трябва да се удържи съзнанието за своята сила в мощта на лъчите на владиката, тъй като сам по себе си ти си нищо, но той е мощен в теб. Не трябва да се откъсваш в съзнанието си от източника на непресъхваща сила. Всичко твое е в мен. И аз съм в теб светлина на безпределни възможности и мощ. С мен и в мен всичко е възможно. С мен ти винаги си победител. Не отвръщай лицето си от мен в часовете на тежки изпитания, тъй като ти ги давам за твоето огнено утвърждаване и проява на силата на огньовете в теб. Сега твоята сила нараства при всички условия на живот, тъй както всички ветрове служат на опитния мелничар. Корабът върви срещу вятъра, разсичайки вълните. Стихиите служат на този, който знае как да ги управлява. Всичко служи от полза и за благо на познаващия пътя. Затова върви спокойно през живота, знаейки, че аз съм с теб винаги. 450. Сине мой, защо не можеш да задържиш съзнанието на завоюваната висота? Малко е да се завоюва, трябва още да се задържат заетите позиции. Иначе са напразни всички усилия и труд. Добрият воин стои до смърт на заетия рубеж, т.е. не отдава достигнатото и ще се сражава с всичка сила, с всички способности, докато ръката му е способна да държи оръжието. Така и моите войни, войните на светлината удържат съзнанието си с всичка сила на достигнатото стъпало. Нивото на това стъпало многократно превишава обикновеното съзнание. Налягането на средата притиска огньовете към земята. Всичко с цялата своя същност въстава срещу дерзаещия да се издигне по стъпалата на светлината. И все пак трябва да се устои, и все пак трябва не само да се устои и да се задържиш, запазвайки завоюваното, но и да се придвижиш на следващото стъпало. Затова за моите сътрудници е избран символът на война. Противодействието на средата е неизбежен спътник на възхода на духа. Това е следствие на простия закон на механиката. Но именно това противодействие дава топлина и огън. Болидът се разтопява при съприкосновение с атмосферата на Земята и дава огън и светлина именно благодарение на движението и на предизвиканото от движението съпротивление на околната среда. Законите са еднакви във всичко. Дънерът в застоялата вода на блатото не дава нито огън, нито светлина, а само огньове на разложението, слаби и мътни, които понякога могат да се наблюдават. Състоянието на борба, победа и достижение става обичайно състояние на съзнанието на носителя на утвърждаваните лъчи. И това състояние поддържа и укрепва в него живота на светлината. Огненият живот на микрокосмоса се утвърждава с придобити огньове и раждащите се огньове изискват особени условия за своята проява. Едно може да се каже, бездействието не е свойствено за пламъка. Самата природа на огньовете изисква действие. Затова разпалването на огньовете се съпровожда с извършване на действие. Огньовете растат и действието се задълбочава и разширява, обхващайки сферите на всичките три плана за самостоятелна проява на съзнанието на всеки от тях в отделност. Обичаме пълноценното действие, т.е. действието даващо известно напрежение на огньовете и усилващо самия огненосец.
Такова действие се съпровожда с правилно чувство за изпълнената както трябва задача или работа и донася усещане на удовлетворение от вътрешното състояние на центровете. Несънен застой и скука, радостен подем на творческата огнена енергия на духа. Да заобичаме напрегнатия труд, той помага да се задържим на достигнатото стъпало и събирайки енергия да се придвижим по-нататък. Така по частица, по искра и тук, и там, и навсякъде ще събираме и натрупваме скъпоценната огнена енергия, знаейки твърдо, че огньовете се проявяват и укрепват, и растат в действие. Много характерно е да се отбележи, че известни степени на съзнанието се съпровождат с ярко развитие на творчеството. Творчеството е показател за зараждащите се огньове. И тъй, за удържане на завоюваната височина ще напрегнем и усилим качеството на труда. Той може да се развива и усилва във всички направления и безкрайно. Следователно няма предел за силата на растящите огньове, нито за степента на тяхното напрежение. Интересно е да се отбележи това, че силната степен на спокойното напрежение на огньовете на микрокосмоса се е отразила на почерка, придавайки му особена равност и гладкост. Така усилването на кристалните отложения от огън е дало явно следствие. Ако се разглежда животът от вътрешна страна, независимо от течението на външните явления, то скритата работа на огнената лаборатория на човека става явно осезаема. Тъй като всичко ставащо вън има само една цел и едно предназначение – да събуди и оформи огнената същност на човека. Велико е предназначението на човека в космоса, но то не може да започне да се осъществява до тогава, докато не се събудят в него и не започнат да действат неговите огнени центрове, раждащи пламък. Огненото тяло на човека, носител на безсмъртния дух, се заражда и оформя при огромни трудности.